Когато се прибрах у дома, Уолтър бе все още мокър след разходка с Боб Джонсън. Газил бе и е мочурищата и свит на кравай в кошницата, сладко спеше на топло, доволен от живота. Имах да убивам няколко часа време преди срещата с Джун Фицпатрик, та влязох в уебсайта на Прес Хералд и се разрових из архивата с надежда да изкопая нещичко относно изчезването на Даниел Клей. Според вестникарски материали няколко от децата, негови пациенти, се бяха оплаквали от сексуално посегателство. Това обаче бяха само твърдения без твърди факти и никъде не се споменаваше обвинение, че той може да е бил отговорен. И все пак на лице бяха многократно задавани въпроси, как е възможно той да не е установил, че веднъж малтретирани сексуално деца, негови пациенти, са малтретирани повторно и след това. При всички тези случаи Клей бе отказвал коментар с единствената реплика, че е силно разтревожен от твърденията, че в по-късен момент, по своя преценка, ще направи пълни изявления и че основен негов приоритет е да помага в разследванията на полицията и социалните работници, за да бъдат истинските виновници разкрити. Неколци на специалисти бяха защитили Клей принципно, макар и не до там охотно, или поне на мен така ми се струваше. Основната им теза бе. Че понякога са нужни месеци, дори години, за да предразположиш дадена жертва да разкрие дълбочината на изстраданото. Дори и полицаите бяха внимавали да не обвиняват Клей пряко, но четейки между редовете, ставаше ясно, че самият той се е чувствал виновен. Скандалът бе набирал сила постепенно и бе ясно, че Клей едва ли би могъл да продължи да работи като практикуващ детски специалист, независимо от изхода на разследването. В различни статии го описваха последния начин блед като смъртник, с очи и спито лице, почти разплакан. Имаше и негови снимки, правени пред дума му. Изглеждаше извънредно слаб, приведен, наранен штъркел ми за прилича. В една от статиите бе цитиран детективът Боби О Рурк. Знаех, че още е детектив по чин, макар и вече да работеше в вътрешни разследвания. Реших да му се обадя и за късмет го заварих все още на работа. Съгласи се след час да се видим за по една бира в Гиари. Подгоних колата, паркирах на комършъл и го заварих. Вече седеше на маса въгъла, ядеше хамбургер и прелистваше фотокопирани материали. Познавахме се от миналото. Бяхме се срещали тук и там. Дори му бях помагал в разследването на едно портландско ченге на име Баран, починал преди няколко години при загадъчни обстоятелства, което си беше чист ефемизъм, но онова е друга история. Не завиждах на О. Рурк за работата му. Самият факт, че работеше в вътрешни разследвания, означаваше, че е добър полицай и от работата си отбира. Забеля това бе наят, в който колегите му ченгета биха предпочели той да е некадърник. Видяме и стри ръце в салфетка, здрависахме се, ще хапнеш ли нещо? Запитаме веднага. Теце, ще ме водят на вечеря след час-два. Аха, някъде на лъскаво ли? В дума на Джоел Харман. Охо, впечатляваш ме. Значи ще четем за теб в светската хроника, а Засмях се, поговорихме за работата му и за годишния доклад на отдела. Скоро ще ли да го публикуват, та да за мен бе интересно как и в какво се дънят днес младите Ченгета. Боби рече, че става дума за обичайните обвинения в прилагане на прекомерна сила, да не казваме бруталност, както и оплаквания за употребата на полицейските автомобили. Случаите попадаха в няколко еднотипни категории и най-вече засягаха млади мъже полицаи, прилагали силови методи най-често при окротяване на сбили се хора. Ченгетата действали само с физическа сила, без оръжие и палки, а потърпевшите били предимно бели и под 30 годишна възраст. За възрастни граждани и чернокожи дума не ставало, засмя се Боби. Никой не е бил даван под съд, някои полицаи са били отстранявани от служба за не по-дълго от два дни. Като цяло годината не се бе оказала лоша за вътрешни разследвания, а междувременно в портландската полиция се появил нов шеф. Старият бе напуснал миналата година, а градският съвет имал двама кандидати за поста. Единият бял и местен, другият чернокож и южняк. При избиране на чернокожия кандидат, броят на чернокожите полицаи в града вероятно би се увеличил с 100 на 100, но съветниците предпочели местния. Решението не било лошо, човекът бил читав, само че някои местни лидери от мълцинствата все още били доста сърдити, а старият полицейски шеф се гласял да става губернатор. Орурк привърши хамбургера и отпигват къп бира. Беше строен на пет мъж, без излишни килограми, така че едва ли редовно ядеше сандвичи. За бира въобще да не говорим. Значи вълнувате Даниел Клей, а подмет на Боби. Помниш ли го? Случая го помня. Как ли пък не? А каквото не помня, просто изрових от архивата, преди да дойда тук. С Клей съм се срещал очи в очи само два пъти, преди да изчезне, така че много не мога да ти кажа. Кажи ми какво мислиш за него изглеждаше ми искрено потресен от случилото се. Дори и в шок беше по едно време. За пациентите си говореше като за свои деца, така ги и наричаше «моите дечица». И ние започнахме наше си разследване, заедно с местната полиция, щатската полиция, шерифството и социална помощ. Останалото няма начин да не го знаеш. В течение на времето се появиха разни съвпадения и прилики между поредица случаи и някой от тях право при него водеха. Ти какво мислиш? Това случайно ли е било? Нищо не сме открили, дето да доказва обратното. Някои от децата се оказаха извънредно уязвими. Били са малтретирани и преди. Повечето бяха в ранни стадии на консултиране и терапия. Оказа се, че още не са били доизяснени първите случаи на сексуално насилие, когато са започнали повторни такива. Стигнали се до арести? Не! Намерихме едно момиче на 13-ти на години, скиташе се само и с нивите край Сколхиган в 3 часа след полунощ босо, с разкъсани дрехи, с кървящи охлузвания, без бельо. Беше истерично, дърдореше за мъже и птици. Напълно дезориентирано, не помнеше къде е било, от коя посока. Идва. Иначе другите подробности ни съобщи точно. Трима мъже с маски са го изнасилвали поред многократно в стая без мебели в някаква къща. Взехме ДНК проби от него, само че от тях нищо не излезе. Чисти се оказаха само две, в база данни съвпадения нямаше. Преди около година опитахме да ревизираме случая, направихме някои проверки и все така нищо. За дъне на улица, кофти работа, би трябвало да стигнем поне до някъде, амана. Не виждам как. Ами децата? Не съм се занимавал с тях, не ми е било и работа. Но някои се мярнаха на хоризонта отново и отново. Предсакани малолетни обикновено се превръщат в предсакани възрастни. Скитничество, кражби, дрога, понякога и по-сериозни престъпления. Винаги ми е било мъчно да зърна имената им по нашите бюлетини. Кажи ми обаче какъв шанс имат такива деца след всичко онова, на което са били подложени. А Миклей, той буквално изчезна. Дъщеря му ни се обади, каза, че се безпокои за него. Не се бил връщал у дома няколко дни. Намериха колата му край Джакман, това е почти на канадската граница. Решихме отначало, че може да е побягнал от правосъдието, само че такава необходимост реално нямаше. Като изключим срама, може би. И никога повече никой не го е виждал, нито чувал. Облегнах се назад. Почти нищо ново не бях научил. О, Рурк, тутък си усети разочарованието ми. Съжалявам, въздъхна той. Зная, че си очаквал някаква следа, ама сам виждаш. Аха, просветна ми. Пошегувах се кисело. Ти какво отношение имаш по случая? За дъщеря му работя. Един тип я преследва. Пита къде е баща й. Твърди, че е жив и се крие някъде. Здравата се е изнервила, че и е изплашила ти да си чувал за тип на име Мерик. Бинго. Лицето на Орурк светна като фойерверките на националния празник. Франк Мерик, а, усмихна се той. Ами да, за Франк да ме питаш. Наричат го фаталния Франк. Той ли преследва сега дъщерята на Клей? Кимнах. Има логика, рече Орурк. Веднага запитах каква логика. Защо? Защото дъщерята на Мерик е била сред пациентите на Клей, само че и с нея се случи същото. Луси Мерик така и беше името. Същото, искаш да кажеш, че е изчезнала, както и Клейли. При нас дойде информация за нея в този смисъл два дни след Клей. Само, че Сетне имаше съмнение, изглежда се беше случило доста преди него. Тя живеела при настойници, а те се оказаха истински зверове. На социалните работници казали, че постоянно бягала. Те си изтъркали подметките подир задника и да тичат. За последен път я виждали преди 4-5 дни, нещо, което според нашите момчета подлежеше на съмнение. Тогава беше на 14 години. Не се съмнявам, че е била проблематична, но все пак си беше хлапе. Чувах приказки за обвинение срещу настойниците. Даването им под съд, сетне нищо не стана. Америк къде е бил, докато всичко това се е разигравало? Къде другаде, освен в затвора? Чакай да ти кажа веднага, Франк Мерик е интересен човек, Боби разхлаби вратовръзката и въздъхна. Я ми поръчай една бира, а и за себе си нещо, защото историята е такава. Дълга и тежка. Звезда, звезда, звезда. Франк Марик беше убиец. Тази дума е толкова девалвирана от прекомерна и неточна употреба, че е просто срамота. Такава вестниците, а и не само там, титулуват, например, някой израсло в предградията бедняшко хлапе с нож, дето пристъпва човешките норми, като в състояние на афект наръгва в корема свой другар по чашка в някой бар – само защото заглеждал съседното момиче с тясната и къса рокличка. Така наричат и всеки безработен несредник, който ограбва питеен магазин за смешна сума, а в паниката си застрелва работещия за 7 долара на час продавач, и то само защото в ръката си държи пистолет и не знае какво да прави с него. Срамота е още и защото множество хора не знаят каква е истинската сила на думата. Използват я вестникари, за да манипулират нечи бизнес и продажби, прилага се в съдебните зали, за да се предизвика определена присъда, в затвора така се създава нечия репутация, така също се осигурява защита от нечии предизвикателства и посегателства. Само, че вложеното в нея често реално не означава нищо. Не и е в големия общочовешки баланс на нещата. Да убиеш едного не означава, че си истински убиец, поне не е така в света на Франк Мерик. Да си обиец не означава да отнемеш нечий живот, било случайно или преднамерено. Не е дори и стил на живот. Както да речем вегетарианството или нихилизмат. То е нещо, което присъства в клетките и чака сгоден миг да се пробуди, да получи някакво откровение. В този смисъл вие можете да бъдете убиец, дори и преди да сте посегнали някому за пръв път. Той е част от вашата природа, рано или късно тя ще се отключи. Единственото, което е нужно е някакъв тип катализатор. Франк Мерик бе водил живота на нормален човек цели 25 години и нещо. Вярно, че бе израсъл в едно доста опасно предградие на Филаделфия, като хлапак се движил в бая буйна компания, но постепенно се оправил и хванал по правия път. Станал механик, работил здраво, нямало сенки от миналото да го преследват, стари грехове да го мъчат. Иначе някои източници твърдяха, че си е запазил връзките от детството и бил човек, комуто можеш да разчиташ да ти намери кола за нула време или наложи ли ти се да те отърве от такава. И ето дошъл мигът, когато в него се показало истинското му аз, отключила се тайната страна на природата му, а някои хора заговорили странни неща за мъже, които имали сметки за оправяне с Франк Марик, за други, които му се изпречвали на пътя. Тези хора в даден миг изчезвали, никой повече не чувал за тях. И тихомълком се понесли различни истории за провеждани телефонни разговори, пътувания до Флорида и Каролините за еднократно използвани пистолети сетне разглобени, различните части захвърлени в улични канали и водни басейни. Само, че това си бяха само приказки, а пък и хората какво ли не говорят. Франк се оженил за едно обикновено момиче и сигурно щял да си бъде с него до край, ако не бил онзи нещастен случай, който неузнаваемо го променил. Или може би просто го подтикнал да свали лустрото на кротък. Затворен човек с ръчни ръце и отлични познания относно автомобилите, за да го превърне в страшна и някак по-възрастна личност. Мотоциклетист на име Питър Каш го ударил една тиха вечер, когато пресичал улица в предградие на Филаделфия, където живеел. В ръка носил голяма кутия сладолет, купена за съпругата. Вероятно е трябвало да изчака зелената светлина на светофара, а махаде, бързал, опасявайки се любимият на жена му десерт, да не се разтопи, преди да го отнесало дома. Мотоциклетистът карал без каска, бил пийнал, но не и пиян и другиран бил, но не и в критична степен. Питър си дал сметка и за двете неща, преди да се качи на мотоциклета, оставяйки компанията на пиналите си приятели да гледат порно на Бета Максов видеокасетофон. Дал си, ама очевидно голяма полза нямало. Сторило му се, че Франк Марик изкокнал ей така направо от нищото и му се изпречил на иначе пустата улица. Като облак Атоми, внезапно застанал на пътя на мощната машина. Ударил го челно, пряко с огромна сила, натрушавайки кости, отваряйки телесни рани. Самият каш излетял от мотора си като катапултирал летец и се забил в предния капак на паркирана на близо кола. Извадил страхотен късмет, отървавайки се само със здраво на таз. защото при обратното положение, попадение, да речем в предното стъкло на автомобила с незащитената глава напред, щял да остане на място завинаги. Паднал безпомощно на тротуара и останал в съзнание, загледан в потрепващото в конвулсии разбито тяло на Мерик, прилично на изхвърлена от водата риба. Мерик излязал от болницата след два месеца. Счупените кости заздравели достатъчно вътрешните му органи. Също при това без трайни увреждания. Прибрал се вкъщи силно променен. С жена си почти и не говорил. С приятелите още по-малко, докато накрая те престанали да му се обаждат. Нощем спял съвсем по-малко в брачното ложе, почти не се явявал обаче не защото имал полови проблеми. Напротив, жена му започнала да се страхува от редките случаи, когато го правил. Защото той се нахвърлял върху и със свирепостта на див звяр, сношението й носело силни болки, а не удоволствие. В един момент не издържала и избягала от дома, а след две години подала молба за развод. Мерик подписал всички необходими документи без коментар, без възражения, изглеждал съвсем друг човек, доволен да скъса със стария си начин на живот. Съпругата си сменила името, по-късно се омъжила повторно в Калифорния и никога не казала на новия си мъж истината за онзи, с когото някога споделяла живота си. Америк е. Някои хора са на мнение, че Каш е бил първата жертва на тотално променения човек, макар че на бял свят доказателства за това никога не се появили. Намерили Каш в леглото му с няколко смъртоносни прободни рани. Обаче Мерик си имал желязно алиби, подкрепено едновременно от няколко души. За тях самите пък по-късно се разчуло, че в замяна на това получили услуги от Мерик. В последвалите години Франк работел по малко на различни места, предимно по източното крайбрежие. И постепенно се превърнал в дискретно търсен човек за особени услуги. Обръщали се към него при нужда да се даде бърз, съдбовен урок някому, изобщо, когато необходимостта налагала наемна поръчка. Броят на жертвите постепенно растял, Франк все повече откривал себе си, защото естественото му предразположение било да убива. Носело му удовлетворение, служило му чудесно. Междувременно имал и други мераци. Харесвал жените, а една от тях, келнерка в Питсфилд, Мейн, забременяла от него след прекарана заедно нощ. Прескочила 30-те, тя вече губела надежда, че може да си намери постоянен приятел или да си има собствено дете. Изобщо и на ум не й дошло да прави аборт, а в същото време нямала начин да се свърже с бащата. Така и е родила, сама детето изглеждало напълно нормално. Минало време, Мерик отново минал през Мейн, хрумнало му да потърси онази келнерка, харесвала му в леглото. Когато застанал на вратата й, тя се стреснала, оплашена как ли ще реагира на новината, че е станал баща. Той обаче приел бебето с усмивка, взел го в ръце, запитал за името. Луси се казва, на майка ми съм я кръстила, рекла му жената. А той се засмял още по-широко, рекал, че името е чудесно, оставил пари в люлката. И от този миг нататък пари никога не липсвали, редовно пристигали било с запис, било носени лично от Мерик. Майката на детето усещала, че този човек не е обикновен, в него се тъи нещо необичайно страшно, нещо злокобно и опасно, дето е по-добре на бял свят да не излиза. Затова избягвала да разпитва за каквото идея, а в същото време се радвала на неподправената обич, бликаща в него по отношение на дъщерята, макар че той задълго при тях двете никога не се задържал. Детето растяло, превърнало се в момиченце, нормално било във всяко едно отношение, само дето понякога го спохождали нощни страхове. Сънувало, будело се разплакано. Забеля тези кошмари, Постепенно започнали да се промъкват и в будно състояние, детето се изнервило и разстроило. Растяло трудно, започнало да не се поддава на контрол. Понякога изглеждало психически разстроено. Наранявало се само, посягало да нарани и други деца. Един ден майката внезапно починала от масивна белодробна емболия, случило се докато плувала в морето. Забеля той изхвърлил трупа и някъде надалеч. Намерили го двама рибари с няколко дни закъснение, още дни изтекли, докато го идентифицират, защото бил наяден от морските обитатели. Междувременно детето го прибрали социалните служби. Минало известно време, сетне се случило да го изпратят при доктор Даниел Клей за преглед и консултации във връзка с извънредната му агресивност и склонността към самонараняване. Изглеждало, че лекарят има известни успехи в терапията, обаче по-късно и той и детето изчезнали безследно. В същото време бащата бил в затвора вече 4 години. Обичайният му късмет изневарил, когато го арестували и съдили по няколко обвинения. Поискали му 5 години за опасно поведение и притежание на опасно оръжие, още 5 за престъпна заплаха за живота и употреба на опасно оръжие, и още 10. За физическо насилие с отежняващи вината обстоятелства, като съдът постановил и трите наказания да бъдат излежани едно под и в друго и без прекъсване. Това станало, когато една от поредните му жертви случайно успяла да му избяга току от носа в мига, когато Мерик посягал към нея с нож само за да попадне отвън на минаваща патрулна кола. По чудо успял да избегне още по-тежко наказание от 40 години затвор, дори имало и опасност за доживотна присъда, само че прокурорът не успял да докаже предумишленост в деянието, а тогава отпаднали и някои от исканите наказания. Мерик извадил късмет и с това, че до този момент срещу него не е имало обвинение за престъпление срещу личността с употреба на смъртоносна сила и уражие. А някъде към края на излежаните 4 години изчезнала и дъщеря му. През цялото време не бил в обикновени затвори. Според Оррург, част от наказанието изтърпял е в заведение с особено тежък режим, всъщност в Мейнския супермакс, и там едва ли се е чувствал добре. Междувременно го дали под съд и във Вирджиния за убийството на счетоводител на име Бартън Ридик, застрелян през 1993 г. с куршум 44-ти калибър Магнум в главата. Обвинението се базирало на правени от ФБР сравнителни балистични анализи на същия куршум и откритите в багажника на колата му патрони. В същото време никой не могъл да докаже физическото присъствие на Мерик на местопрестъплението в Вирджиния или пък да го свърже по някакъв начин спокойния ридик. Единствено куршумът – Минал през черепа на жертвата и отнесъл със себе си частичка кост и мозък, бил идентичен с онези другите, намерените в багажника на колата му. Така или иначе над главата му надвиснали буреносни облаци. Имало реална опасност да изкара остатъка от живота си в затвора, че дори и смъртно наказание да отнесе. Защитата му обаче поела адвокатска фирма. Чието представители отдавна твърдели, че въпросните сравнителни анализи на ФБР не са на необходимото ниво и в много случаи са водили до несправедливи присъди. Обвинението изгубило друга част от тежестта си още и поради ново появил се факт, използваният в убийството на Ридик пистолет бил отново използван за друго убийство. Този път на адвокат в Батанруш, по време когато Мерик е бил вече задържан, макар и неохотно щатският прокурор на Вирджиния се отказал от обвинението, а малко по-късно ФБР заявило, че изважда от процедурните си методи въпросния сравнителен балистичен тест. Ето така нещата се завъртели в полза на Мерик и през следващия октомври той излязал на свобода. При дадените обстоятелства можело вече да го смятат за свободен човек, защото напълно излежал присъдата в Мейн. Някои от обвинителите залагали много на убийството в Вирджиния, разчитайки на извънредно тежка присъда и евентуалното оставане на Мерик за винаги за трешетките, но очевидно съдбата решила друго яче. И ето ти го сега тук, след около десетка пандис. Завърши разказа си Орург. при това издирва лекаря, лекувал дъщеря му, добавих аз. Прилича ми на човек, който идва да потърси сметка. Допълни той. Ти какво ще правиш? Измъкнах портфела от джоба. Извадих пари да платя сметката. Ще се опитам да уредя да го задържат. А Ребека Клей ще предяви ли оплаквания? Ще говоря с нея за това. Но дори и да не го направи, може би заплахата от завръщане в затвора ще се окаже достатъчна за Мерик да я остави на мира. Той просто никога няма да посмее да извърши нещо, което отново ще го отведе на топло. При това, кой знае, че може би пак ще намерят нещо в багажника му. Той до сега заплашвал ли е, Усно, само че е доста завуалирано. Макар, че пък щупи кухненския и прозорец, и като нищо е в състояние да направи и по-голяма беля. Забелязал ли си да носи оръжие? Не! франки от онези хора, дето без пистолет се имат за голи. Когато говорихме на два пъти ми каза, че не е въоръжен. И ти му повярва, просто го смятам за достатъчно хитър, че да не се накисва сам. Знае, че е излежавал присъди затворник, с съответната репутация, познава закона, разбира колко зле ще бъде отново да намерят в него оръжие. При това вече предостатъчно чуждо внимание е привлякал към себе си. Какво би могъл да направи за дъщеря си, ако отново се озове в пандиза? Е, Логиката ти е добра, само че с човек като Франк никога не можеш да бъдеш сигурен. Госпожица Клей още ли живее в града? В Южен Портланд. Ако искаш, мога да позавъртя някой и друг телефон. Благодаря ти и най-малкото нещо може да ми е от полза. Няма да е лошо да имаме под ръка заповед за временно задържане, когато Ченгетата попаднат на Марик. Орурк рече, че това изобщо не е проблем. Благодарих отново и изведнъж се досетих за Джим Пул. Съвсем бях забравил за този човек. Запитах Боби. Нещо си спомням за него, само че смътно. Той беше аматьор. Завършил колеж задочно, самообявил се за частен детектив. Май и трева попушваше. Колегите в Бостън смятаха, че около изчезването му може да има и някаква нарковръзка. Струва ми се, че дори така им е било и по-изгодно да приключат случая. В момента на изчезването си е работил за Ребека Клей, казах аз. Виж, това не го помня. Не е бил мой случай. Звучи ми като фатална жена, твоята работодателка, а, който се завърти около нея и току като с магия изчезне. Нещастие носи. Сигурно и самата тя е нещастна. Не мога да си представя щастливи хора да привличат вниманието на човек като Франк Мерик, отвърнах. Е, стане ли така, значи няма да бъдат щастливи за дълго, засмя се Боби. Ще ми е интересно да присъствам, когато го задържат. Цялата му документация е минавала през нас, но до сега лично не съм го виждал помести бирената чаша, от нея подървената маса останаха мокри следи. Орурк протегна пръст, разтри кондензираната влага, замисли се. За какво мислиш? Запита го аз. За клиентката ти. Кофти работа още по-лошо е, че и тя сама вижда себе си в рискова ситуация. Защо? Не обичам варижно комплицираните неща. Някои от пациентите на Клей са били малтретирани. Дъщерята на Мерик е била негова пациентка. Следователно, и тя е сред малтретираните. Това е силогизъм, Боби. Не е задължително да е било така. Възможно, но не е и задължително. А изчезва, сетне и тя също. И никой от насилниците не е разкрит. Орурк свираме не. Друго нещо искам да ти кажа. Човек, като Мерик ходи насам натам, задава въпроси относно стари престъпления. Виж сега. Това би могло да разтревожи някои хора, при това съвсем сериозно. Като, например, извършителите на самите стари престъпления, а точно така. За това не го забрави. Току виж, полезно се оказало. Никога не знаеш кой може изведнъж да се обиди, ядоса и без да иска да се издаде. Проблемът е, че Мерик не е куче на веришка, та потоко да го държиш. Той е неконтролируем. Трима мои хора съм сложил да охраняват клей, ей така стоят нещата. Приоритет номер едно е да я опазя. Орурк се изправи. Добре, ти поговори с нея. Обясни и какво възнамеряваш да направиш. Сетне ще го приберем и ще видим как ще се получи. Отново си стиснахме ръцете, благодарих му за помощта. Само не се превъзнасяй, рече ми той. Помагам ти заради децата. И моля да ме извиниш за откровеността, ама ако нещата се издънят и вземе някой пожар да лумне, първо теб ще потърся. И ако ти си драснал клечката, лично ще те арестувам. Звезда, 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 беше ми вече време да потеглям към дома на Джоел Харман. По пътя позваних на Ребека, за да й предам най-важното от разговора с Орург за Марик, както и плановете си за следващия ден. Стори ми се поне малко успокоена в сравнение с предходния ни разговор, но все така настроена да приключваме с решението на проблема, колкото е възможно по-скоро, респективно да се разделяме. Ще устроим среща и ще уведомим, ченгетата да дойдат и да го приберат, каза ги аз. Законът за защита от турмоз в нашия щат е доволно ясен в случай на три или повече поредни заплахи, съответно с блъсък с участието на едно и също лице, полицията е длъжна да действа. Смятам, че разбиването на прозореца ще попадне в категорията на личното тероризиране. Освен това го засякох, че ви следи онзи ден на площада Лонгфелу, значи ще се оплачем и от незаконно проследяване, респективно издебване. Всяко едно от тези деяния би трябвало да попада под действието на закона. Това означава ли, че ще трябва да се явявам в съда? Веднага, запита тя. Нещата стоят малко по-иначе. Още утре рано сутринта ще трябва да опишете фактите в официално изложение. Посъветвах я аз. Този документ трябва да бъде направен преди жалбата да бъде регистрирана официално в съда. Тогава заедно двамата ще отидем в окръжния съд, ще подадем жалбата и ще настояваме да ви издадат временна заповед за спешна протекция, т.е. официална охрана. Вече съм разговарял с един човек по въпроса и вярвам, че до утре вечерта всичко ще бъде уредено. Продиктувах и името и телефона на Орурк и добавих. Компетентните органи ще насрочат дата и час за изслушване на случая на съдебно заседание. Сетне на Мерик трябва да му бъдат връчени призовката и копие от жалбата. Аз имам правата да направя това, но ако предпочитате, ще помолим шерифската служба да го извърши. Ако след връчването им Мерик отново дойде при вас това вече е престъпление от категория Д, за което се полага наказание до една година затвор и максимална глоба от 1000 долара. А съберат ли му се три присъди, ще го заплашва вече общо пет годишен затвор. И това не ми се струва достатъчно, възрази Ребека. Не може ли незабавно да го приберат? Хеме, нещата са доста деликатни, отвърнах. Той е прекрачил нормалните норми на поведение, а в същото време не до там, че да му лепнат затвор. Важното е друго, в него съм убеден. Той не желая и не може да си позволи да рискува отново да се върне в затвора. Вярно, че е опасен човек, но в същото време години наред е размишлявал за възможността да се събере с дъщеря си. А погледнато обективно, психологически фактите стоят така. Той се е издънял като баща и затова сега търси обект, върху когото да хвърли вината за случилото се. Струва ми се, че в това отношение е решил да започне с баща ви. Защото е чувал слуховете и си представя, че нещо подобно може да се е случило и с неговата дъщеря, докато е била на терапия при него. А понеже баща ми го няма, решил да се захване с мен, въздъхна тя. Добре тогава. Аз ще трябва ли да присъствам на ареста? Не. Но полицията непременно ще пожелая да говори с вас по-късно. Няма защо да се безпокоите. Джаки Гарнър ще се върти около вас през цялото време. За всеки случай. Какво трябва да разбирам под всеки случай? евентуално ако нещата не се развият така, както сте ги замислили ли. Просто за всеки случай, натъртих аз, защото не желаях да се обвързвам с всякакви обещания. Чувствах, че не съм си свършил работата идеално, но пък не виждах какво повече бих могъл да направя. Вярно, с помощта на Джаки и на братята Фулси, можех да организирам пребиването на Марик до смърт. Но това означаваше да сляза на неговото равнище. А сега, след разговора с Орурк, на лице бе още един фактор, който ме възпираше от използването на физическа сила против Франк Мерик. Колкото и да ви се вижда странно, изпитвах симпатия към него. Дори го съжалявах. 11. По-късно същата вечер били проведени няколко телефонни разговора. Може би Мерик така е искал още от началото. Сигурно по същата причина, така очевидно бе натрапвал присъствието си около къщата на Ребека Клей. Затова бе оставил кръвта си по кухненския прозорец, затова ме бе насочил към Джери Лежер. И други инциденти е имало, само че тогава все още не съм знаел за тях. Предната нощ някой бе закачил четири умъртвени, нанизани на връв врани пред офисите на Елуин Старк, бивши адвокат на Клей. Някъде по-късно, същата нощ, някой бе влизал с взлом в Мидлейк Сентър. На пръв поглед нищо не липсвало, само че видимо същият някой бе ровили с наличната документация и сигурно много време щеше да е нужно да се провери дали нещо е било изнесено или копирано. Най-интересен бил инцидентът с доктор Кошер, лекаря на Клей. Отивал на бридж турнир човекът, а някакъв червен форт внезапно го притиснал отстрани и му запушил пътя. Човекът на волана, отговарящ на описанието на Марик, свалил прозореца и запитал негодуващия лекар дали обича птици и дали случайно не знае, че покойният му пациент и приятел доктор Даниел Клей е имал интимни отношения с педофили и извратени хора. За Мерик не е било важно дали тези мъже имат нещо реално общо с дъщеря му или не. Просто е искал да създаде атмосфера на страх и съмнение. Целта му е била да надникне тук и, и там в нечий живот, да посее слухове и полуистини, давайки си сметка, че в не голям град като Портланд случилото се бързо ще се разчуе. Ще тръгнат приказки, а мъжете, по чието следи бе тръгнал, ще се стреснат и може би ще се разбръмчат като пчели в застрашен от видима опасност кошер. Мерик е смятал, че е в състояние да контролира нещата или пък да се справи с каквато и пречкала му застане на пътя. Грешеше обаче. Някой го манипулираше, дърпаше му конците, за съжаление също както разиграваше и мен самия. Всъщност никой не владееше положението, дори и загадъчният клиент на Елдрич не би могъл да го държи точно в онзи момент. А смъртта тропаше на вратата. Идваше да прибере някои хора. Звезда, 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 Джоел Харман живееше в голям дом край Бейшор Драйв в Фолмът, имаше си собствен пристан и прекрасна бяла яхта, закотвена там. На времето наричали Портланд Фолмът, от Фолмът идвало, още някъде през 17 век, когато Сен Гастен, баск по происход, повел местните в поредица набези срещу английските колонии. Сблъсъците завършили с неколкократно опожаряване на града и така продължило чак до края на 18 век, когато най-накрая той получил самостоятелност. Днес същото име носи една от най-старите му части, където живеят реално заможни хора и фактически там е центърът на частното корабоплаване. Там се намира и портландският яхт клуб, един от най-старите в страната. Разположен е на Фолмат Форсейт, на завет от ветровете зад дългия и тесен остров Клабборд. На острова се намират два частни имота с имения и домове, строени още през 19 век, когато железопътният магнат Хенри Хюстън пожелал да си има летен котич на същото място, а той на практика се оказал постройка на площ 10 000 квартал фута. Така господин Хюстън дал скромния си принос за обесмисленето на думичката котич по тези части на света. Домът на Харман се извисяваше на висок нос, а зелената мурава пред него плавно се спускаше към водата. Издадената в морето ивица бе защитена с висока ограда, зад която наред с зелената площ се простираше чудесна градина с множество прекрасно поддържани розови и други лехи. Джун бе споменала, че Харман е фанатик на тема рози, ужасно много се увличал по отглеждане, кръстосване на разните видове, огромни грижи полагал за почвения и посебния материал. Почвата в градината била обогатена с внесена отвън земя, специален градинар я наблюдавал постоянно, за да задоволява господарските мании в това отношение. Според някои слухове Харман притежавал уникални сортове, дето ги няма никъде другаде. Обаче, за разлика от други колекционери, не обичал да споделя откритията си. Розите си били само негови, единствено за лично удоволствие и наслада. Вечерта бе необичайно мека. Особен природен трик на сезона, често подвеждащ незапознатия с тукашното време посетител. Стояхме с Джун в градината с другите гости, отпивахме от чашите, аз пак тайничко оглеждах терена къщата, яхтата, розите и съпругата на домакина. Тя ни посрещна на пристигане, мъжът и беше заед някъде другаде. Изглеждаше някъде на около 60 на години. Значи почти колкото и съпруга си, част от кичурите на сивата и коса професионално изрусени. Отблизо кожата й изглеждаше като изляна по поръчка пластмаса. Изглежда и бе трудно да движи лицето си, но пластикът хирург бе предвидил този проблем и бе извил устните в постоянна полуусмивка. Накараме да се замисля по въпроса, Излизаше, че дори и най-мрачната новина да й кажеш, тя пак ще се усмихва, сякаш говориш нещо забавно. И все пак забелязваха се остатъци от някогашната й красота, макар че общата картина се влушаваше още повече поради козметичните й опити да акцентира на тях. Очите щяха мътно, със стъклен блясък, а уменията й в областта на светския разговор биха представили дори някой ученик в афоризматичната светлина на един Оскар Уайлд. В това отношение съпругът бе абсолютен антипод, просто пример за съвършения домакин. Беше облечен в син, вълнен блейзър и сиви панталони, ушки непретенциозно и ежедневно, но скъпата маркова дреха си личи и отдалеч. Носеше и червено шалче на врата, придавайки внимателно култивирана ексцентричност на общия си вид. Докато се здрависваше и усмихнато обменяше клюки с гостите, по петите му непрестанно вървеше красиво момиче с азиатски черти. Беше високо кръшно, със стройна фигура, вприлепнала по тялото рокля, дето караше мъжете да преглъщат и извръщат по дире му глави, зяпайки противно на доброто възпитание и собствената им воля. Според Джун беше най-новото му гадже, официално секретарка или персонална асистентка, както днес им викат някои хора. Бях ги чувал приказките за него. Харман си налитал по-младото, хване си някоя зашеметена от богатството му девойка, само за да я захвърли след появата на поредното красиво момиче. Не личи жена му да има нещо против присъствието и тук, коментирах аз. Ама като си помисли човек, вероятно тя си има по-други грижи, като например в колко часа да си вземе поредното лекарство. Госпожа Харман се оглеждаше с празен поглед, очите й минаваха по гостите на редовни интервали и никога не се задържаха където и да е за прилича ми на механични обход на лъчите на морски фар, пълзящ по водната повърхност в същия програмиран ритъм. Така беше и когато се здрависахме при пристигането ни на входа никакъв очен контакт. Погледът и се плъзна по нас за частица от секундата, само ръката и почувствах за миг. Все едно някой ми подаде студена мъртва птичка. Бедната Лори, обади се Джун. Съжалявам я. Тя е от онези богати жени, предопределени от съдбата да се омъжват в своята социална група. За някой още по-богат и могъщ мъж, за да му раждат деца, Иначе вътрешен живот при нея изобщо не съществува, или поне аз никога не съм била в състояние да доловя нещо подобно. Децата й отдавна са отраснали, имат свои интереси, движат се по други житейски пътища, а тя се чуди с какво да си запълва дните. Беше много красива на времето, но красотата бе единственото, което имаше. Участва в десетки благотворителни бордове, където харчи парите на съпруга си, а той няма нищо против, поне не и докато тя не се бърка в неговия си начин на живот. Доста неща бях чувал за Харман. Самолюбив, свикнал да си огажда във всичко човек, спре достатъчно пари да преследва и задоволява множеството си мераци, а апетитите му растат с всяка поредна хапка, още повече с напредването на възрастта. Произхождаше от старо семейство с солидни политически връзки, баща му бил на времето съветник на Демократическата партия. Забеля поредица провали и сенчести ходове някъде по множеството семейни бизнеси, бяха придали леко скандален привкус на престижното родово име. И това пречеше на Джоел да се добере до самия връх, за да участва в най-големите игри, наред с най-едрите хищници. Самият той бе се движил най-активно в политическия живот преди време като млад помагал на президентската кампания на Ед Мъски през 1971 година, дори благодарение на бащините връзки участвал в делегацията, с която Мъски посети Москва тогава. Докато не се бе изяснило, че Мъски не само няма да бъде номиниран, а може би е много по-добре, че Макгъвърн ще го измести на партийните предизборни събрания през 1972 година. Мъски беше неподходящ в множество отношения, не можеше да контролира нервите си, избухваше, ругаеше помощници и журналисти, при това за своя нещастие често го правеше на публични места. Дори и да бе спечелил номинацията, пак нямаше да мине много време и това да стане ясно и на широкия електорат. Затова Джоел Харман с благословията на семейството бе зарязал Мъски точно на време, а с това го бе напуснал и политическият идеализъм, колкото и в малки количества да го бе имал. Сет не се бе захванал да увеличава семейното състояние и да се опитва да изчисти бащините грешки, макар че това. Последното се бе оказало бая трудно. Иначе, според Джун Харман, бе доста по-сложна човешка натура, отколкото изглеждаше на пръв поглед. Щедро участваше в благотворителни дела, и то не само публично, т.е. комерциално и за престиж, а много често и дискретно частно според американските стандарти, възгледите му по общественото благосъстояние и социалното осигуряване го поставяха почти в категорията на социалистите. И макар и дискретен, гласът му бе достатъчно силен, че да го чуват щатски губернатори и представители на различни институции. Освен това, често се палеше на тема добруването на града и според разни слухове децата му се тревожили от лекотата, с която пилее парите си, т.е. бъдещото им наследство. По благотворителни мероприятия. И както бе казал по този случай един зевзек, социалната съвест на наследниците съвсем не била развита на бащиното ниво. Аз исках да си запазя главата бистра, затова продължавах да лижа чашата с портокалов сок, докато повечето гости се наливаха с шампанско. Оглеждах се запознати, установих, че разпознавам неколцина от поканените тук. Сред тях бе писател на име Джон Ли Джейкъбс, който пописваше романи на Тема Рибари и зова на морето. Джейкъб си бе пуснал голяма червена брада и се обличаше както героите си, макар че бе от семейство на счетоводители в Кеймбридж, Масачузетс и местните го майтапеха, че морската болест го люшвала дори и флоква да стъпи. Другото познато лице бе доктор Байран Ръсъл, млад психоаналитик, дето от време на време говореше по общественото радио на Мейн, появяваше се и на тукашните телевизионни канали. Всъщност викаха го, когато бе нужна зряла, Сериозна мисъл по въпроси на менталното здраве. Чест му правеше, че през устата му говореше гласът на разума, за разлика от разни набедени психологи с фалшиво патетични гласчета, и Бог знае откъде и как получени научни титли. Имаше една, проповядваше разни шуротии, обърнете ли им малко повече внимание, току-виж ви се сторило, че депресията и самоубийството са атрактивни альтернативи на това да я слушате. С известно удивление констатирах, че и Елуин Старк е тук, Същият адвокат, дето не пожела да разговаря с мен, като хората в началото на седмицата. Поиска ми се да му кажа за разговора с Елдрич, който избълва множество думи, без фактически да ми съобщи нещо повече от доловеното за единица време в разговора с самия Старк. Само, че веднага пролича. Адвокатът и сега нямаше особено желание да разговаря с мен, да не говорим, че Хич не се зарадва, дето ме вижда. Все пак събра сили и успя да бъде и учтив повече от една-две минути, дори се умя да поднесе нещо като извинение за пораншната си грубост. В ръка държеше чаше с шампанско, но пък здраво намирисваше на уиски. Ясно, че бе започнал доста преди тукашното гости. Онзи ден, когато се обаждахте, ми беше дяволски тежък, рече той. Така, че не бе най-подходящото време за разговори. Аз все по неподходящо време се обаждам, такъв съм си по природа, отвърнах. А пък човек трябва да се съобразява, нали? Сам не знаете колко сте прав поклати глава Старк. Още ли душите около случая клей? Рекох, че да, все още душа. Той направи гримаса, сякаш някой му поднесе да помирише развалена риба. Именно тогава ми съобщи и за мъртвите врани. Подплашиха секретарката ми до полуда, въздъхна Старк. Беше сигурна, че е дело на сатанисти. А вие какво мислите? Е, стресна ме, защото ще си призная, че най-лошото, случвало ми се досега, беше забит гол в стик в предното стъкло на новия ми Лексус да имате идея кой може да го е направил. Мога да се досетя вие какво мислите, нали? Че е същия тип, дето тормози Ребека. Знаех си аз още в мига, когато ви чух гласа, лошка смет носите вие. Изтърси той, сепна се, и се опита да замаже грубостта с фалшив смях. Ясно бе обаче, че го е казал напълно сериозно. А защо ще тормози и вас? Защото е отчаян негодник, а моето име фигурира навсякъде по свързаната с Даниел Клей документация само че аз бях до тук. С легализирането на завещанието се занимава друг адвокат. Страхувате ли се? Не, в никакъв случай. Стара лисица съм аз, с най-големите акули вземане-даване съм си имал и ето мена, жив съм си. При това закъсам ли наистина, има хора, на които мога да се обадя за помощ. Ребека обаче такива ресурси няма. Тя се обръща към хора като вас, при това може да разчита на помощта ви само докато има пари да плаща. За това по-добре зарежете тази работа, Паркър. Само влушавате ситуацията, като ровите и старите баки и мътите водата. Значи вас истината не ви интересува. Мен ли? Аз съм адвокат, рече той. Какво общо има истината тук? С каквото и да било. Работата ми е да защищавам интересите на клиентите. А истината понякога само пречи. Аха, доста хеме, прагматичен подход. Аз съм реалист. С наказателни дела не се занимавам, но да речем, че поема защитата ви по обвинение в убийство, а вие твърдите, че сте невинен. Какво ще очаквате от мен? Да кажа на съдията, че в крайна сметка смятам, че вие сте убиецът, защото това е истината ли? Ама така не става. Хайде да говорим сериозно. Законът от истина нужда няма, трябва му само някакво нейно подобие. Повечето случаи просто се оправят с помощта на версия, приемлива и за двете страни. Сделка се нарича, дори и в правото. Искате ли да ви кажа коя е единствената истина там, че всеки лъже? Това е истината. Обърнете се към църквата, там може и да ви я е осветят. А да имате клиент, чието интереси защитавате в контекста на случая Даниел Клей. Старк ми се закани с пръст. Мразя го този жест, както не търпя да ми говорят поучително, обръщайки се към мен на фамилно име. Ама и вие сте един, въздъхна той. Даниел ми беше клиент. След това и дъщеря му също, макар и за кратко време. Сега Даниел е мъртъв. Свършена работа, минало време. Мир на праха му. Оставете го на мира, където и да е сега. Извърна се и ни остави за крачи към писателя Джейкъбс и се заговори с него. Джун ме изгледа, закани ми се с пръст в имитация на адвоката Старк. Прав е, рече тя. Ти наистина си голяма работа. Има ли случай с някой да си водил, завършваш любезно приятелски разговор? Само с теб, натъртих аз. Това е защото не внимавам в казаното. Сигурно е така, съгласих се аз, а в същия миг един прислужник удари Гонга, призовавайки гостите да влязат в залата за вечеря. Звезда, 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 изглежда. Броят на присъстващите не надхвърляше дванайсетина, включително Харман и съпругата му. Сред гостите бяха още известна с колажите си художничка, за която дори и Джун не бе чувала, и трима банкери, приятели на Харман от доброто старо време. По пътя към столовата Харман се приближи до нас, за да проведе полагаемия се светски разговор за пръв път тази вечер, като първо се извини, че толкова е закъснял. Е, Джун, тък му вече се бях отчаял, че отдавна не си идвала на скромните ни вечери. Разтревожих се, знаеш, да не би с нещо да съм те обидил. Джун махна с ръка и се усмихна. Хайде сега, познавам те достатъчно добре да се обиждам от каквото и да е, като изключим спорадичното ти отсъствие на добър вкус, пошегува се тя. Сетне се отдръпна леко в страни, за да може домакинат да се ръкува с мен страхотно го владееше този номер Харман, направо в изкуство го беше превърнал, вероятно и уроци би могъл да преподава. Време траене на ръкостискането, с каква сила да поемеш ръката на госта, колко широка да бъде усмивката ти. О, господин Паркър, много сме чували за вас. Вие наистина водите интересен живот. Но пък не така продуктивен, както вашия, отвърнах аз. Прекрасна къща имате, великолепна колекция. Говорех за отрупаните с картини стени. Невероятно разнообразие на изкуство се намираше тук, а пък и разположението на всяка една от тях говореше за внимателно обмислене кое къде да отиде. Маслени бои и графика се допълваха като ехо една на друга чудесно, в отделни случаи си контрастираха, сякаш в предизвикателство към естетичния усет на гостени наценител. Вдясно от нас висеше красива, макар и леко злокобна картина голо тяло, млада жена на легло а отсреща и доста по-вехто маслено платно сумиращ старец, проснат на подобно легло. В последните мигове от живота му загрижено над него са се надвесили лекар и близки, отзад стоят приятели. И едните, и другите са с различни изражения, разкъсваща печал, съжаление, откровена алчност. Сред тя и млада жена, чието лице удивително наподобява това на голото тяло от среща. Сходни легла, приличащи си жени, видимо разделени от векове, но част от един и същи контекст поради настоящата близост на образите. Лицето на Харман грейна одобрително. О, щом ви харесва, с удоволствие ще ви разведа из дома след вечеря, ще ви покажа още интересни неща. Едно от преимуществата на еклектичния вкус, каквото и да е мнението на Джун относно спорадичните му насоки, присъствия или отсъствия, е, че винаги е на лице нещо, което да задоволи всеки го, в своите рамки, разбира се, много ще ми е любопитно какво точно би привлякло вниманието ви, господин Паркър. Наистина много ще ми е интересно. Сега, ако обичате, заповядайте, на път сме да сервираме вечерята. Насядахме около голямата маса. Мястото ми се оказа между гаджето на Харман, чието име бе Ньоко, и художничката колажистка. Последната беруса, тук там е с вплетени зеленикави кичури, са стройно, слабо, но жилаво тяло. Привлекателна бе по особен начин събуждащ безпокойство, напомнящ за потисната истерия. Сигурно, защото ми заприлича на едно от онези момичета, често готови да си резна двените на китките, при това не само своите. Каза ми, че името е Съмър. Съмър, повторих аз. Като лято. Наистина ли? Тя се смръщи. Ех, Паркър, още не бях седнал и някой бе вече засегнат. То е истинската ми природа, обясни тя. Името, което ми дадоха по рождение, бе просто натрапник. Смених го, за да дам израз на истинската си идентичност. Всъщност освободих я, за да се заема с изкуството. Аха, измучах аз какво друго да направя. Ниоко бе много повече във връзка с обективната реалност. Информираме, че завършвала история на изкуството, току-що се завърнала след две годишна работа в Австралия. Запитах я от кога познава Харман, оказа се достатъчно чувствителна, за да се изчерви леко. Запознахме се на изложба. По-скоро на откриването на нова галерия преди няколко месеца, отвърна тя. И отлично разбирам какво си мислите. Така ли? Е, добре, де. Поне се досещам какво бих си помислила на ваше място. Искате да кажете, ако аз се виждам с господин Харманли. О, но той не е моят тип мъж. Тя се изкикоти. Отлично разбирате какво искам да кажа. Естествено, че е доста по-възрастен от мен. При това е женен, или поне така изглежда. Богате, а пък моят автомобил е на старо и струва по-малко, отколкото, например, брендито, с което тази вечер Джоел ще почерпи гостите тук. Обаче го харесвам. Забавен е, има добър вкус и си е поживял, а хората да си мислят каквото си искат. Дори и съпругата му ли? Вие нещата си ги казвате право куме, тъв очите, така ли? Ами защо не? Нали до вас съм седнал? И ако жена му след второто питие вземе да хвърля ножове и чаши насам, сам, поне да съм сигурен, че се цели във вас, а не в мен. На нея изобщо не и пука какво прави Джоел. Не зная дали изобщо забелязва такива неща. Сякаш чула думите ни, Лори Харман се загледа в нас и дори се умя да разшири усмивката си поне с още половин милиметър. Съпругът седнал на челото на масата, замислено потупа лявата и ръка, все едно куче гали. И за миг ми се стори, че сивотата в очите й изчезна. Показа се нещо съвършено ясно, проблесна до сущ, като обектива на фотоапарат в секундата на снимката. Погледът ти се плъзна по ниоко, сетне усмивката се върна в старото замръзнало състояние, а очите й минаха върху следващия гостен им вдясно. Стори ми се, че ниоко не забеляза мимолетната промяна. В същия момент говореше с Съмър, но не съм убеден, че щеше да забележи неуловимата промяна, дори и да бе внимавала. Харман кимна към келнерите, които стояха в полукръг около нас като истокани, и на масата изведнъж се появиха блюда, сякаш велик, чародей направи магия. Забелязах, че на края на масата имаше две незаети места. Майче чакаме още някой, а Джоел, обади се Джейкъпс. Беше от онези хора, за които въжи поговорката по кучето под масата. То направо на нея се качва. Дадеш ли му думата за малко? Току виж декламирал безкрайно за визиите си на прозрял бъдещето мадрец за връзката си с природата и величието на обикновения човек. Освен това, видимо бе преценил присъстващата аудитория и решил, че сред нея няма конкуренция. В същото време не би желал допълнително да се появи някаква непозната величина и да го надговори. Брадата му потръпна, сякаш в нея имаше нещо живо. Дето променя позата си, отвори уста да каже още някоя мъдрост, но в същия миг му сервираха патица в глинен съд и той се зае да плюска. Харман извърна глава към празните места, Погледът му се задържа върху тях, сякаш за пръв път ги вижда. За децата са, рече той бавно. Надявахме се да ни уважат, само че знаете как е с деца. В яхт клуба има купон. И без да приемате думите ми като обидни, вероятно са решили, че там ще има повече възможности за забавление и лудории, отколкото с родителите и техните гости. Сега, моля ви, заповядайте. За Джейкъб споканата бе закъсняла. Той бе вече преполовил блюдото. За негова чест се запъна, леко се изчерви, сетне свирамене и продължи да унищожава патешкото. Храната бе превъзходна, въпреки че аз лично по изпълнения тип гюведже особено не си падам. Патешкото бе едно от предястията. Основното блюдо бе Еленско, гарнирано с хвойна. Имаше и шоколадов му с лимон за десерт, кафе с изящни сладкиши. Виното бе Дюар Милон, реколта 1998 година което Харман описа като достатъчно зряло за качествата на лафит продукти. Джейкъбс слушаше и мъдро кимаше, сякаш разбира за какво говори Харман. Аз лижех чашката, колкото да не бъда неочтив. Така или иначе за моя вкус си бе доволно силно. Разговорът прескочи на местна политика, оттам на изкуството, неизбежно стигна и до литературата. И то главно благодарение на интервенциите на Джейкъбс, който напери пера и целият настръхна от величие, очаквайки въпросите на присъстващите за поредния му магнам опас. Никой обаче не се напъна да му отприщи устата. Накрая домакинът го направи. И то не от реален интерес, колкото от чувство на дълг. Съдейки по пространното слово, което последва, на Джейкъбс все още не му бе омръзнало да митологизира малкия човек, макар и да не стана ясно дали е стигнал до откровението да го разбира или харесва. Този човек е най-съвършеният досадник, прошепна Миджун, докато разчистваха масата. А гостите минаваха в съседния салон, обзаведен с разкошни и удобни канапета и столове. О, веднъж ми дадоха негова книга. Отвърнах аз. Е, и? Прочетели я? Започнах я, но реших, че подобно четиво ще ми е нужно на смъртния одър и си казах по-добре да си го запазя за тогава. Сетне книгата се загуби някъде. Майче, нарочно съм я хвърлил в морето. Мъдро решение. Харман изневиделица се появи до нас. Е, какво ще кажете сега да ви поразведа и с моята губерния, господин Паркър? Джун, ти ще благоволиш ли да ни придружиш? Джун най-лицемерно се въздържа. Виж, Джоел, най-много да се сжавкаме за някоя твоя идея, нали? Нека новият ти гостенин се наслади на колекцията, без да му влияе с моите предразсъдъци. Харман се поклони и извърна очи към мен. Да ви предложа нещо друго за пиене, господин Паркър. Повдигнах към него полуизпитата си чаша с виното, рекох. За сега се чувствам добре с това. Благодаря ви. Хубаво. Хайде тогава да тръгваме. Тръгнахме из дома, стая по стая. Харман се спираше и коментираше картините, с които най-много се гордееше. Повечето от имената на художниците не ми говореха нищо, това обаче вероятно се дължеше на невежеството ми, на какво друго. При това не бих казал, че голямата част от Хармановата колекция ми хареса. Още повече, Направо си представя критичните физиономии на Джун и хапливите и забележки за някой от най-необичайните платна. Чух, че притежавате неща на Даниел Клей. Подхвърлих по едно време, докато ушким се наслаждавахме на нещо, което би могло да бъде, или залез, или, например хирургически шеф. Харман се ухили. Джун ми каза, че вероятно ще се заинтересувате от тях. Поклати глава той. Имам две картини, държа ги в офис в задната част на къщата. Останалите са на склад. Моята колекция редовно се подменя, въртя си на личните картини. Едни излагам, други прибирам и така. Прекалено много произведения имам, мястото ми не стига. Дори и в дом като този. Познавахте ли Клей добре? Заедно учехме в колеже, поддържахме връзка и през годините по-късно. Гостувал ми е тук множество пъти. Много го харесвах. Чувствителен човек беше. Онова, което се случи, бе истинска трагедия. Ужасно ви казвам и за него, и за децата. Сетне ме отведе в задната част на дома в помещение с високи, издадени навън прозорци, които гледаха към морето. Беше комбинация между офис и голяма библиотека, славици по стените от пода до тавана и голямо бюро от същия материал. Харман обясни, че го използвала Ньоко през дните, когато работела в къщата. Тук имаше само две картини. Едната може би метър и 50 на 60, другата, доста по-малка, на втората бе изобразена обрасла с брашлян църковна камбанария, високи борови дървета наоколо. Беше някак си мъглива. Тоновете, контурите размазани, сякаш цялата сцена е филтрирана през намазан с вазелин обектив. На голямата имаше гърчещи се тела, мъжки и женски, добре бе предадено движението, вплетени, трептящи крайници, истинска маса от извиваща се сенчеста плът. Беше удивително неприятна, още повече, защото в създаването и наистина бе вложено реално художествено майсторство. Майче предпочитам пейзажа, рекох на глас. Повечето хора така казват, отвърна домакинът ми. Пейзажът е по-късна работа, създадена може би 20-на години след другата картина. И двете са без заглавия, голямата обаче е типична за ранния стадии на Даниел. Отново се вгледах в камбанарията. Във формата имаше нещо познато, но какво ли бе то? Реално място ли е рисувал? запита Харман. Това е Галат, отвърна той. Както в децата на Галатли, запитах веднага. Харман кимна. Още един от мрачните епизоди в историята на нашия щат. Именно за това я държа тук. Струва ми се, че го правя най-вече като поклон пред памета му и факта, че ми я подари лично. Но не желая да я излагам другаде в къщата, където ще я гледат повечето гости. Галатската комуна, Заимствала името си от едно от библейските обежища звезда, беше създадена през 50-те години от дърводобивен магнат на име Бенет Ламли. Лъмли бил човек извънредно набожен и дълбоко загрижен за духовното благо на секачите, работещи в горите край канадската граница. И в даден момент решил, че може да основе град, където те да живеят със семействата си. А той да бъде място богоугодно, без съблазните на алкохола и платената женска плът. Така хем дърводобивниците ще бъдат праведни, хем той ще може да ги следи изкъсо, защото пък бил и практичен като бизнесмен. Разработил строителна програма, в която главен елемент била масивна каменна църква, планирана като истински духовен център на бъдещото селище и символ на гражданската посветеност на Бога. Сет не построили домове, в тях постепенно се заселили работници от дърводобива със семействата си. Някои от тях били искрено привързани към тази основана на християнски принципи колония. Звезда Битие 31 21 в българския превод наречена Галатска поляна, на планински терен източно от Йордан. Бележка на преводача. За беда не всички от жителите чувствали нещата по същия начин. И за това постепенно тръгнали слухове за разни недотам богоугодни дела по късни доби в Галат. Само, че тогава времената били други, Полицията едва ли можела да направи нещо сериозно в това отношение. Още повече, че самият лъмли се противопоставял на всички разследвания, нахъсан да запази доброто име на идеалната си комуна. Минавали години, дошло по-ново време. През 1959 г. ловец гонел сърни из горите край Галат и случайно попаднал на плитък гроб. На повърхността земята била разровена от диви животни. Ловецът доразровил небрежно затрупания трап открил се трупът на новородено бебе, трудно можело да му се дадат и два дни. Телцето му било прободено на множество места с някакво тънко острие. Впоследствие се оказало, че е игла за плетене. Малко по-късно, недалеч от този, били намерени още два гроба и във всеки открили бебешки труп. Единият бил на момче, другият на момиче. Този път полицията пристигнала в купон. Започнало следствие. Били разпитвани хора, къде по-вежливо, къде по-грубовато, междувременно обаче станало ясно, че някои от живеещите в колонията възрастни липсват. Лекари прегледали три момичета, едното на 14, другите две на по 15 години. Установили, че и трите са раждали някъде през предхождащите 12 на месеца. Лъмли бил принуден да вземе спешни мерки. Свикал събрания, говорили се разни неща, влиятелни граждани шушукали поварителни приказки тета-тет. тет Тихомълком и без показност бил изоставен. Някои от постройките били разрушени, други сами започнали да западат. Голямата, все още незавършена до край църква била постепенно завладяна от опорито на гора. А масивната и камбанария бавно се превърнала в колона зеленина под плътно обвиващия я брашлян. В затвора попаднал само един единствен мъж на име Мейсън Дъбъс, когато възприемали като най-авторитетната фигура на комуната, осъдили го за отвличане на деца и развръщаване на малолетни. Това станало, след като едно от момичетата казало на полицайите, че в продължение на 7 години било истински затворници на Дъбъс и съпругата му. Те двамата я отвлекли от поляна край семейния и дом в северна Каролина, където един късен следобед беряла ягоди. Съпругата избягнала затвора с твърдение, че била принудена от мъжа си силом да участва в безчинствата му, а съдът постановил присъдата именно благодарение на нейните показания. Твърдяла също, че не знае какво точно се е случвало в други домове в Галат, но от разказите на деца, момчета и момичета, ставало ясно, че те са били сексуално малтретирани в продължение на немалко време и преди създаването на Галат и след това. Кле има ли още много подобни картини? Запитах аз. Той поначало не е особено продуктивен автор, отвърна Харман. Но от онова, което аз лично съм виждал, може да се каже, че има още картини с подобни сюжети. Да, Галаат се намира недалеч от Джакман, а пък Джакман е мястото, където била намерена изоставената кола на Даниел Клей. Припомних този факт на Харман. Бих казал, че Даниел имаше интерес към Галат, предпазливо отвърна той. Просто интерес или нещо повече. Какво точно ме питате? Дали Даниел е имал някаква фиксация относно Галатли? Не мисля така. Но пък като вземем предвид естеството на професионалната му работа, не е чудно, че е любопитствал относно историята на мястото. Той ходил да разговаря с Дъбас, знаете ли. Лично ми е разказвал за това. Мисля си, че по едно време го глождеше някаква идея за проект във връзка с Галат. Проект ли? Ами да, книга за Галат. Точно този термин ли използваше? Думата проект А Харман се замисли за миг. Не помня със сигурност, но може и тя да е била. Допи брендито от чашата, която си носеше и я остави върху бюрото. Вижте, опасявам се, че съм лош домакин. Зарязах си другите гости. Хайде да се връщаме при групата. Отвори вратата. Пропуснаме очтиво да мина, сет не затвори и заключи. Тръгнахме назад. Какво според вас се е случило с Даниел Клей? Запитах го по пътя, докато приближавахме салона а разговорът там, в началото тих като далечно жужене, постепенно се превърна в лека глъчка. Харман спря пред вратата, постави ръка на дръжката и пак се замисли. Не зная, рече той. Но едно мога да ви кажа. Даниел не беше от хората, дето ще извършат самоубийство. Може и да се е винял за случилото се с онези дечица. Но самоубийство за това не би извършил. Но пък ако е още жив, до сега все щеше да се е обадил някому. Доста години минаха, поне на дъщеря си или на мен щеше да позвани. На някой от колегите също. Такова нещо обаче не се е случвало. Значи смятате, че е мъртъв. Смятам, че е бил убит, поправи ме Харман. Само, че дори идея си нямам защо. 12. Купонът, ако мога да използвам тази дума, се разтури някъде след 10 часа. Повечето от времето там прекарах в компанията на Джун, Ниоко и Съмър. Опитвах да си давам вид на човек, разбиращ от изкуство поне малко, обаче се издъних. В даден момент налетях на Джейкъбс и двамата банкери и този път опитах да се направя вещ в света на финансите. Пак се издъних. Оказа се, че Джейкъбс, народен писател по призвание, много загрявал от рискови ценни книжа и валутни игри, още повече за човек с претенции за връзка с природата. Толкова нагло бе лицемерието му, чак се възхитих. Гостите бавно се разотиваха, насочвайки се към паркираните отвън автомобили. Харман стоеше на верандата, въпреки че изведнъж се бе застудило и спращаше ги. Сбогуваше се с всеки лично, благодареше за посещението. Домакинята пожела приятна вечер на всички общо и се скри някъде. Ниоко обаче остана и отново ми се стори, че въпреки отнесения си външен вид Лори Харман съвсем не е в неведение на реалните неща в света, както смяташе младата хубавица. Излизах един от последните. Харман ме задържа, стисна ми дясната ръка със своята, а лявата сложи на рамото ми. Запитайте, Ребека, моля ви, дали има нещо, с което мога да й помогна. Ще го направя с най-голямо удоволствие, само да ми каже, заяви той. Много са хората, които биха желали да научат какво се случи с Даниел Клей. Сетне лицето му потъмня, а гласът му стана съвсем тих. И не само приятелите му са сред тях, добави той. Изчаках малко, да но продължи. Този човек наистина имаше вкус към енигмите. Даниел се промени, знаете, и това бе накрая, тък му преди да изчезне. Продължи след малко Харман. Не беше обаче по причина на собствените му неприятности, случая Мюлер и разкритията за малтретираните деца. Имаше още нещо. Последния път, когато се видяхме, той определено бе доста загрижен. Може да е било и нещо, свързано с научната му работа. Но пък какво толкова от нейната сфера би могло така да го раздруса? А вие кога се срещнахте за последен път? може би седмица преди да изчезне безследно. И с нищо не ви подсказа какво го безпокои, така ли? Като, разбира се, изключим текущите неприятности. С нищо, с такова впечатление останах. Защо не ми го казахте там, горе, във вашия офис с картините? Харман ме изгледа продължително. Погледът му говореше само едно, че не е свикнал някой да критикува или коментира решенията му. Вижте, господин Паркър, аз съм внимателен човек. Играя шах, дори съм много добър шахматист. Може би се дължи на това, че бях и добър бизнесмен. Научих се, че си заслужава винаги човек да се позамисли преди да действа. Когато бяхме там, горе, в офиса, нещо в мен въставаше против това да продължавам да имам каквото и да е общо с клей. Разбирате ли ме, беше ми приятел, обаче след всичко, което се случи, след онези слухове и произнасените шепнешком обвинения, бях решил да се дистанцирам от него. Сега обаче излиза, че променяте решението си. Не е напротив. Нещо в мен все така подозира, че нищо хубаво няма да се получи в резултат на вашето ровене в миналото. Но пък мога да се окажа и неправ, нали? В случай, че извадите на бял свят истината за Даниел и сложите край на недомлъвките и съмненията. И в крайен резултат дъщеря му да намери покой. Да, пусна ръката ми, свали другата от рамото. Изглежда, че това бе краят на разговора ни. Той обаче се загледа към паркинга и удивено поклати глава. Там Джейкъб стък му се опитваше да излезе на шосето напряко през стръмния скат, за да си спести стотина метра път. Автомобилът му бе стар доч от големите, писателят натискаше гаста стръмно. Агресивно, сякаш управлява бойна или в съдаходна машина, но колата буксуваше и не искаше да се катери по стръмното. Бях чувал, че в Масачузец, където край Харвард държал апартамент под наем, Джейкъбс карал Мерцедес. Отново погледнах Харман. Продължаваше да клати глава в пълно изумление. Пробвах се пак. Казахте, че и други, може би, се интересуват от съдбата на Клей, извън неговите близки и приятели. Осмелих се да запитам. Харман извърна лице към мен за миг, отново отправи очи към Джейкъбс. Ами да, не е трудно да се досети човек. Много хора вярваха, че Даниел има нещо общо с малтретирането на децата. Аз самият имам две и отлично си давам сметка как бих поступил спрямо всеки, който се опитва по някакъв начин да ги нарани или помага на друг да го направи. И как бихте поступили, господин Харман? Той въздъхна и поклати глава. Все още гледаше как Джейкъбс се опитва да се качи на шосето с много газ и въртене на волана. Бих го убил, отсече той и в гласа му наистина имаше нещо, нещо толкова делово, че наистина повярвах в готовността му да го направи. Не бе трудно да се убедя, че въпреки благоприличната, сърдечна фасада, въпреки скъпите вина, прекрасните картини и богатата обстановка Джоел Харман е човек, който няма да се поколебае да смачка всеки и спречил му се на пътя. За миг се запитах дали пък Даниел Клей не е застанал в тази роля по някаква незнайна за мен причина и дали демонстрираната от богаташа филантроп загриженост бе искрена. Само, че преди да съм имал време да облека тези си догадки в по-конкретна форма към нас се приближи Ньоко и прошепна нещо в ухото на домакина. Сигурна ли си? Запита Харман. Тя кимна. Харман се извърна към все още непотеглилите гости и високо извика да не си тръгват. Ръсъл, психоаналитикът, изтича до борещия се с наклона Джейкъбс и силно потупа с длан по покрива на колата. Писателят изгаси ревящия двигател и излезе навън. Имаше силно облегчен вид. Изглежда в имота е влязал нарушител, външен човек, обясни Харман. Мисля, че ще е най-безопасно всички заедно да се приберем у дома, докато нещата се изяснят. Хората се подчиниха веднага, единствено Джейкъбс започна да мърмори, че имал творчески импулси. Може би в главата му се въртеше поредният безсмъртен текст, поема да речем, която да остане загубена за идните поколения. Хрумна ми, че по-скоро се опитва да прикрие на удобството заради несръчното си шофиране. Един по един гостите си изнизаха в библиотеката. Джейкъбс и Съмър Веднага се втурнаха към големия френски прозорец над равноокосената мурава пред задната част на дома. «Никой няма», заяви писателят. «А може би е по-добре да не се приближаваме до прозорците». Изведнъж се сепна Съмър и се отдръпна назад. Вероятно става дума за неканен гост, а не за снайпарист. Усмихна се Расъл. Съмър се поколеба, а Джейкъпс я прегърна през рамо, като че се кани да я защити. Тя не се отдръпна. Поетична нагласа, рекох си. Има такива жени, силният интелект винаги ги привлича. Стана ясно, че шофьорът, домакинът и главната прислужница живеят в пристройки към имението на Харман. Келнерите, наети специално за вечерта, се бяха скупчили въгъла на помещението като оплашени гълъби. Готвачката, жителка на Портланд, я докарвали и отвеждали ежедневно. На прага се появи шофьорът на име Тот, облечен бе неофициално в джинси и пъстра риза отгоре и чернокожено яки. В ръка носеше пистолет. Смит и Уестън беше 9 мм, бляскаво оксидиран. Държеше го както трябва, като човек, видимо умеещ да си служи с него. «Имате ли нещо против и аз да дойда с вас?» – запита Харман. «Нямам нищо напротив», – рече той. «Може би няма и нищо, но по-добре е наистина да проверим. За всеки случай». Минахме през кухнята. Там готвачката и прислужницата стояха до големия умивалник и гледаха навън през малкото прозорче над него. Какво става при вас? Запита Харман. Мария видяла нещо, рече готвачката, привлекателна на вид жена на средна възраст, със стройно, атлетично тяло и прибрана на тила черна коса. Прислужничката беше млада, оказа се мексиканка, също приятна и стройна. Харман явно държеше на естетиката в домакинството. Ей там, до дървета, от към източна стена. Посочи Мария. Стори ми се, че мъж било. Ръцете й потреперваха, видимо се бе изплашила. Ти видя ли нещо? Запита домакинът готвачката. Не, аз още работех. Мария ме извика при прозореца. Може би онзи човек вече си е тръгнал. Ако е имало някой там, до сега сензорните аларми и детекторите за движение да са се задействали. Поклати глава Харман и като се извърна към Мария, запита. Светлините не се ли включиха? Тя поклати глава в знак на отрицание. Там има доста сенки, отбеляза тот. Може поклащащи се клони да си видяла. Сигурна ли си, че не си сбъркала? Не съм, отвърна тя. Човек вижда. Тот хвърли към Харман поглед, свира мене. Изглеждаше по-скоро примирен, отколкото загрижен. От тук нищо няма да констатираме, обадих се аз. Запали осветлението навсякъде, нареди домакинът. Тот пристъпи към табло на стената и започна да включва поредица портативни шалтерчета. Отвън незабавно светнаха десетки лампи. Тот тръгна първи навън. Последвах го, като по пъти зърнах закачен на стената фенер, взех го с мен. Харман по изустана. Все пак нямаше пистолет. Забеля и аз не носех никой от моите. Стори ми се невъзпитано да ходя на вечеря с патлак под сакото. Мощните тела осветяваха почти цялата външна площ, с изключение на няколко сенчести ивици по край стените. Внимателно ги огледах с помощта на фенера, но не видях нищо наредно. Земята тук бе мека, отпечатъците от стъпки биха останали. Самата стена бе висока поне 2 метра и половина, ако не и повече, обрасла в брашлян. Всеки прекачил се би оставил някакви, дори и дребни следи в него, обаче зелената маса изглеждаше непокътната. Проверихме и останалата част на оградената площ с градината. Нищо не открихме. Тот повтори, че според него Мария е сбъркала. Тя си е такава плашлива. Лесно се стряска, обясняваше ми той, докато се връщахме назад към изхода, където ни чакаше Харман латинска му работа. Все едни такива ги дрънка мадре де Диос, Хесус. Иначе е готина, ама не бута, по-лесно ще навиеш някоя калугерка да ти легне. Харман ни пресрещна с въпросително изражение и разперени ръце. Все едно, какво става? Искаше да каже. Нищо няма, уведоми го тот. Просто нищичко. Много шум за нищо. Поклати глава Харман и ни поведе назад. В кухнята хвърли окорен поглед към Мария, тя наведе глава а той се запъти към библиотеката, тот по петите му. Аз изостанах нарочно. Мария се заеда пълни миялнята с чини, брадичката й леко потръпваше. Бихте ли ми казали какво точно видяхте? Запитах я кротко. Тя свира мене. Може би господин Харман право каже. Може аз криво гледа, заекна леко тя. Но аз съзирах изражението и отлично. Беше видяла нещо и си вярваше. Я ми кажете на мен, аз пък ще повярвам, подхвърлих леко. Тя преустанови работата си. Изправи се. В очите й се мярнаха сълзи, побърза да ги избърши с престилката. Мъж било. Аз вижда мъж с дълга дреха. Кафява до земя си. Така мисли. Мой у звезда. Лице. Бял. Пали до си. Звезда много мръсен. Исп. Бележка на преводача. Блет. Си и блед. Още. Сега внезапно се изплаши. Стисна лице с длани, закри очи, уста. Ей тук и тук нода! Нищо. Празно. Ниесо. Ниесо. Не я знам тази дума. Мария извърна глава към готвачката. Погледнах я. Тя ни наблюдаваше с любопитство. Дала. Обърна се по име към нея Мария. Айуда ме пор фейвър експлицар ле лоу кюку и родецир звезда. Звезда помогни ми, моля, да му обясня какво искам да кажа. Бележка на преводача. Говорите испански, така ли? Запитах готвачката. Малко, отвърна тя. Тогава разбрахте ли какво иска да каже с това хуецо? Майче не съм сигурна. Ей, сегичка, ще се опитам да разбера. Дела размени няколко думи с Мария. Последната за Дардори оживено размаха ръце в множество жестове. По едно време, грабна поставено на лавица, голямо штраусово яйце, на поставка беше с изрязан от едната страна край. В дубката бяха поставени няколко химикалки. Ниесо, рече Мария и потупа с пръст кухата чурупка. Лицето на готвачката светна. Допреди малко изглеждаше напълно объркана. Ясно беше, че и тя не осмисляше приказките на Мария. Ние се означава празно, кухо, рече тя. Мария иска да каже, че е видяла празен човек. Кух като черупка. Плашило някакво. Аха, това вече го бях чувал. Когато се върнах в библиотеката, Джун се оглеждаше, очевидно очакваше да си ходим. Харман се въртеше неспокойно, изглеждаше доволен да се отърве от всички нас. Тот обаче говореше по телефона в широкия коридор и ясно чух как благодари някому, преди да затвори. Върна се и тък му се канеше да докладва на домакина за проведения разговор, когато ме зърна и изпитателно го изгледа. Докато Харман се колебаеше как да постъпи, аз реших да раздвижа нещата. Нещо май не е наред, а... Подхвърлих загрижено. Шофьорът отново изгледа шефа си. Чакаше разрешение да говори пред външните хора. Е, добре де, рече Харман. Хайде, думай какво ти казаха. Обадих се в полицейското управление на Фолмът. Докладва тот, като местеше очи между мен и работодателя си. Стори ми се нормално да запитам при тях, имало ли е сигнали за нещо необичайно. Защото те редовно наглеждат нашия район, държат тукашните къщи потоко. С това сигурно искаше да каже, че имат по-специално отношение към имотите на Харман най-вече. Защото той бе в състояние няколкократно да изкупи и продаде повечето от съседите си. Оказа се, че някой се е обаждал за въртяща се на пръв поглед безцелно по тукашните улици кола. Видяла му се подозрителна, а също му се сторило, че в даден миг е спирала и някъде край източната стена на имението. Изпратили патрулен автомобил, но когато полицайите пристигнали, въпросната кола не се виждала никъде. Все пак, може би има нещо в онова, което е зърнала Мария, съобщено ли е за марката за номера? Отново запитах. Тот поклати глава отрицателно. Не! Колата била от средните по размери. Червена. Изглежда Харман усети промяна по лицето ми, защото веднага запита. Това изглежда ви говори нещо, нали? Може би, рекох тихо. Франк Марик, същият човек, който тормозаше Ребека Клей, кара червена кола. Щом аз стигнах до връзката между вас и Клей, тогава защо и той да не го е направил? Думата връзка не е точна. Побърза да ме поправи домакинат. Тук става дума за приятелство. Даниел Клей беше мой приятел. И ако този човек на име Мерик поиска да ме запита относно него, той на него ще каже същото, което казах и на вас. Закрачих към вратата, надзърнах навън към покритата с каменна настилка алея. Осветена бе от две страни, от самата къща и от разположените отвън мощни тела. Мерик сигурно е бил кой друг, но пък даденото от Мария описание не пасваше. Оставаше друга вероятност. Мерик бе идвал, но не сам. Празен. Кух. На ваше място бих внимавал през следващите няколко дни, господин Харман, обадих се аз. Ако излизате, винаги водете, и тот със себе си. И още един съвет: проверете алармените системи. Само заради някакъв си невидим човек ли? Запита Харман и тонът му бе почти скандализиран. Ако е същият, знайте, че е особено опасен. Освен това, може би не е и сам. Както казахте, за всеки случай. Сетне с Джун си тръгнахме. Аз бях на волана, пред нас електронно задвижваните порти се отвориха безшумно. Дадох малко повече газ, къщата постепенно започна да се смалява зад нас. Боже мой, изтърси Джун. Ама ти наистина живееш интересно, а? Досетих се какво намеква. Смяташ, че аз съм виновен, така ли? Ти каза на Джоел, че човекът в червената кола би могъл да направи същата връзка, която и ти си направил. Или по-точно, аз ти я направих, нали? Защото аз те доведох тук но пък има още една вероятност. В гласа извучеше фина, едва забележима укорна нотка. Нямаше нужда да ми обяснява каквото и да било. Сам се бях досетил още в началото какво иска да каже. И преди това ми бе хрумнало същото, само че не ми се искаше да го формулирам пред Харман. Думите си на сила преглътнах, чак ми загорча. Защото както аз бях следил Мерик, може би сега той мен следеше. Аз пък право при Джоел Харман го бях отвел. Във всеки случай, повече ме безпокоеше описанието на човека в градината на Харман. Изглежда, че интересът на Мерик към Даниел Клей бе привлякал нечие внимание. Човек или по-скоро човеци, коригирах сам себе си, припомняйки си различни многозначителни случки. Зловонни ветрови течения от към тресавищата, онези изписани с детски почерк слова, върху прашното таванско стъкло, силуети на хора кухи, празни. Може би някой или някои пък вървяха след Мерик. Следяха него интересна комбинация. Самият Мерик дали съзнаваше това, или пък тяхното присъствие имаше нещо общо с мистериозния клиент на Елдрич. И все пак ми бе трудно да си представя някакви си призрачни кухи хора да се изкачват по скърцащото стълбище към стария адвокатски кабинет на най-горния етаж. Или пък да мерят сили с онова същинско секретарско плашило на по-долния етаж, дето варди подстъпите към адвокатската света я светих. Отначало случият ми се бе сторил проста работа, да проследиш един досадник. Сега обаче нещата ставаха все по-странни и сложни. Истински се радвах, че скоро Ейнджел и Луис ще се присъединят към мен. Даденият ми от Мерик срок изтичаше и въпреки, че си бях съставил план за действие срещу него, един вътрешен глас постоянно повтаряше, че не Мерик е главната ми грижа. С него бях в състояние да се справя. Така или иначе. Опасен беше. Вярно, но пък позната величина. А празните човеци, точно обратното. 13. Рано на следващата сутрин стоях край паркинга на Портландски обществен пазарен център. Само за една нощ температурите рязко бяха спаднали. Според метеоролозите през обозримото бъдеще времето щяло да се задържи студено. А това на местния мейнски език означаваше затопляне да очакваме чак някъде през април. Мразовито ми беше, пък и влажно, замъчиме усещане, че при допир дрехите ми му краят. Прозорците на заведенията и минаващите коли бяха запотени. Нали топлината в тях изпарява влагата и я отлага по стъклата. На всичкото отгоре имах и леко клаустрофобично чувство, сякаш се намирах в тясно, затворено пространство. Повечето хора имат възможността да се приберат на топличко у дома, обаче не всички са такива късметли. Пред социалния център на Пребъл вече се бе натрупала опашка. Там всеки ден се събират най-бедните ни съграждани. Доброволци сервират безплатна закуска. На някои бърз душ им се отдава да вземат или да се поизпърат, други пък получават чисто бельо и възможността да използват телефон безплатно. На работещите бедняци дават турбичка с обедна храна, защото няма да имат възможността да се върнат в нужното време. Центърът имаше бизнес партньори от областта на обслужващата дейност и храненето Уейсейт и Сейнт Люк суп Заедно трите институции въртяха значителна благотворителна дейност годишно сервираха над 300 000 порциона храна на хора, които иначе биха гладували или мизерствали, пренасочвайки за храна част от парите си за найем или жизнено важни лекарства. Наблюдавах тези хорица от мястото, където се намирах. В опашката имаше най-вече мъже, някои от тях закоравели улични ветерани с мръсни дрехи и рошеви коси. Намираха се и хора, които все още може би бяха на стъпка разстояние от съдбата на бездомника. Жените бяха доста по-малко на брой, но си приличаха удивително. Едри фигури, груби лица, чертите им обезформени от алкохол и труден живот, телата им напълнели от нездравословната, плъста храна, още повече от ефтините спиртни напитки. Съвсем проста работа бе да познаеш кои са новодошлите в тази социална категория. Дрехите им все още прилични, оглеждат се срамежливо, на този етап не свикнали да разчитат на подаяние. Този тип хора не говорят с околните. Те обикновено гледат в земята, или извръщат лица към стената. Срам ги от околните, също като нови затворници в едно и също отделение са закоравели бандити. Страх ги е най-вече да не мине някой познат или стар приятел, още повече работодател, който внезапно да реши, че е зле за бизнеса му да наема лица, които нямат пари за закуска. Почти всички в опашката бяха над 30-те и отгоре. Това даваше невярна картина за бедните в град, където според официалната статистика един от всеки петима на възраст под 18 години живееше в пълна бедност. Недалеч от това място се намират и Центърът за рехабилитация на Армията на спасението, едно от централните полицейски управления и градската съдебна служба за условно освобождаване. Този триъгълник е своего рода филтър, през който минават повечето граждани с правосъдни проблеми. Стоях там, пиех купено от супермаркета кафе, изчаквах да зърна познато лице. Никой не ми обръщаше особено внимание. В края на краищата беше прекалено студено, че за някой друг да мислиш, забравяйки себе си. Минаха 20-на минути, мярна се лицето, което очаквах да видя. Човекът се казваше Ей Бръхам шокли, обаче всички на улицата го познаваха като господин посредника, или още по-накратко само спряко разредата. Беше престъпник от кариерата, ако изобщо такъв тип дефиниция може да съществува. Не беше от най-добрите в своя занаят, но пък това съдилищата не ги интересуваше. В различни времена го бяха съдили за притежание на наркотици клас, а с намерение да продава, кражба с измама, кражба с взлом, шофиране в пияно състояние, нощен лов извън сезона и прочие още приключения. Имаше определен късмет средата, че насилието никога не бе фигурирало като присъствие в делата му. Затова в редица случаи бе отървавал голямата Балтия, престъпленията му попадаха в други, по-леки съдебни категории, съответно, с по-снисходителни наказания. Още и местните ченгета при нужда винаги бяха добавили по една добра дума за него, защото на практика средата бе приятел с всички. Познаваше ужасно много хора. Умееше да слуша. Помнеше всичко. Най-важното, не беше доносник. Имаше свои собствени стандарти на поведение, собствени принципи, придържаше се към тях по най-добрия възможен начин. Никога няма да отида да натопи някого обаче искаш ли да предадеш нещо важно на човек, който не държи да го знаят къде е? Най-точният начин е за услуга да хванеш средата. Пак към него трябва да се обърнеш и ако търсиш за разговор човек с лоша слава, разбира се, не с цел да го настаняваш за трешетките. На свой ред средата винаги се бе поставил в услуга на онези, дето са загазили и търсят начин да направят сделка с ченгетата или с наблюдаващия нечия условно освобождение офицер. Средата бе мъничко, но ужасно полезно колелце в огромния механизъм на неофициалната правосъдна система, така наречения. Съдилища в Сянка, където се правят сделките и някои хора си затварят очите за по-дребни неща, за да могат да закуват поедрите, а ценното време да се използва за най-важните дела. Видяме в мига, когато заемаше място в опашката. Кимнах му, сетне извърнах гръб и бавно закрачих по Портланд. Не минаха и две минути, долових догонващи ме стъпки и скоро средата застана до мен беше навършил 40-те, обличаше се небрежно, но чисто жълти маратонки, сини джинси, два половера и палто с цепка, разпорена в горния и край и за това стигаща чак до гърба му. Косата му бе неравно подстригана, червеникаво кестенява на цвят. Хора в позицията на средата не си хвърлят парите по разни браснари. Живееше, без да плаща наем, в едностайно мазена къща в пресечка на Форест Авеню по силата на негласно споразумение със собственика който разчиташе на него да държи потоко по буйните наематели и да храни на станилата се порождение в сградата котка. Да закусим, а подхвърлих му аз, само ако е в Бинтивс. Веднага отвърна той и намигна. Чувам, че там бачкали фантастики, яйца, Бенедикт, Сомарче, а. Ти май наистина имаш вкус за готини неща, а. Засмях се аз. Ехей, ти какво знаеш? Аз със сребърна лъжичка в устата съм раждан. Вярно, само дето от бебето в съседната люлка сигурно си е свил. За тях на чест в Бинтливс не ни заглеждаха много, отведоха ни в сепаре на горния етаж, а средата си поръча ядене поне за два дни да му трае. Започна с плодове и портокалов сок, сетне препечени филийки с масълце. Въпросните яйца сумар, за които бил слушал толкова много, пържени картовки по домашному. Хайде още кифлички за попълване на празни места. Няколко от тях отидоха по бездънните му джобове. Обясни, че били за аверите. Докато похапвахме, говорехме за книги, местни новини и какво ли още не. Единствено избягвах причината, поради която бях довел господин посредника тук. Това го изискваше доброто възпитание и джентлменското поведение, на които средата държеше много, дори и когато посягаше да свие нещо от приятел. Е, аре, казвай сега защо сме тук, въздъхна след петото кафе средата. Щото не си ме домъкнал в тая скъпотия за кев компания да ти бачкам, нали? Кафетата не на му се отразиха на тонуса, в смисъл, че не изперка, поне не повече, отколкото беше още в началото. Чувал бях една приказка. Дай на средата купа сметана да подържи, тя ще се превърне в масло преди още часовника да си успял да навиеш. Причината беше в огромната му нервна енергия. Така стръвно бликаше от него, че бе изморително да седиш наблизо повечко време. Не само заради компанията, човече, има още нещо. Отвърнах аз. Ще те помоля да поразпиташ. Ти знаеш къде? За човек на име Франк Марик. Ще го познават онези, дето са били в Томастън или в Супермакс. Лежала е десетка, последните две или три в Супермакс. Сетне са го освободили и препратили за съд във Вирджиния. Къв е тоя? Специален нещо, а? Не е от онези, дето лесно се забравят. Има репутация на терминатор. Солидна или въздух. Аз обикновено си проверявам източниците. А сега къде е? Тук някъде. Подновява стари познанства. А. Напълно възможно. Ако е така, бих желал да науча имената. Ще поразпитам този онзи. Едва ли ще отнеме много време. Да кихнеш по 25 цента, че да не губя време, как ти се обаждам. Дадох му една визитка. Всички налични монети в джобовете ми и 50 долара в няколко банкноти по 10, петърки и по един, та по-лесно да купува бира и сандвичи, смазвайки механизмите си за информация. Познавах работната му методика. И по-рано го бях търсил за помощ. Когато намери нужния източник за Марик, нещо, в което бях стопроцентово сигурен, ще ми върне рестото и един куп касови бележки, чак тогава ще си каже цената за услугата. Така работеше средата в официалното си качество, спазвайки едно просто правило. Не крадеш от никой, който при нужда може да се окаже на твоя страна, звезда, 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 Мерик се обади някъде по обедно време. Цялата сутрин се бях оглеждал с очакване да цъфне от нейде. Обаче не се появи нито той, нито червената му кола. Смятах, че е достатъчно печен да си смени возилото, но пък това означаваше Елдрич и клиентът му да са все така готови да го финансират. Бях взел нужните предпазни мерки, в случай, че той или някой друг тръгне да следи къде се движа. Но нямаше признаци за подобни опашки, поне не и в този последен ден. Джаки Гарнър бе получил съответните нареждания и редовно докладваше, че при Ребека Клей всичко е тихо. И ето го, телефонът извъня. Отсреща Мерик, вече си показва рогата. Времето ти свърши, рече той. Да ти е хрумвало някога, че с добро и топла приказка по-надалеч се стига. Ти пак ли на умен се правиш? За топли приказки време няма, но я стисни някому топките здравата, пък и ги поизви мъничко, и само гледай ефекта. Поразителен е. Велики мисли. В пандизали си ги чувал? Смятах, че не си пропилял даденото време да ровиш къде съм бил и къде не. Иначе сериозен проблем се задава. Не научих достатъчно, нито за теб, нито за Даниел Клей. Дъщеря му не знае нищо повече от теб по въпроса. Вече ти го е казвала. Само, че ти не искаш да чуеш. Мерик изпрах тя през носа, сякаш весело му стана. О, -о виж, това е кофти. Ти кажи на госпожичката, че съм разочарован от нея. И я по-добре не дей, аз лично ще й го кажа. Чакай малко. Не съм казвал, че не разполагам с нищо. Излагах. Трябваше да го към с нещо, дето ще привлече вниманието му. Имам копия на полицейски доклад за Даниел Клей. Е, и... Там се споменава дъщеря ти. Отсреща настъпи мълчание. Дали кълвеше? Освен това има неясноти, неща, които не разбирам. Смятам, че и ченгетата не са ги загрели. И в какво се изразяват те, сега гласът му бе променен, звучеше носово, сякаш нещо го бе сграбило за гърлото. Би трябвало да изпитвам огризения. Лъжех спекулирайки с чувствата на баща, чиято дъщеря е безследно изчезнала. Нямаше да ми се размине ей така дойде ли часът на истината. Теце по телефона не става. Опънах се аз. Тогава какво предлагаш? Да се срещнем. Ще ти дам да надникнеш в документа. Ще ти кажа и какво друго съм научил. Сетне ти прави какво ти сърце желае, обаче без Ребека клей, далече от нея. Ясен съм, нали? Не става не си човек за вярване. Зърнах ги онези пещерни диваци, дето си ги пратил да вардят жената. Какво ще те спре да ги насъскаш по мен? А, аз проблем с тях нямам. Стигнали се до това, ще ги нулирам. Само, че така сам ще си предсакам разследването, както би си изразил ти. И аз не искам кръвта им на мен да тежи. Дай на публично място да се срещнем. Ти си четеш четивото, сетне се разделяме. Да те предупредя обаче. Давам ти шанс заради детето, дъщеря ти. Мернеш ли се около Ребека Клей отново, значи нещата веднага в друго измерение отиват. Гарантирам ти, че няма да ти хареса, каквото и да последва. Мерик въздъхна театрално. Хайде стига си се дървил, мястото кажи. С това бях готов, казах му го веднага. Боулинг центъра Биг 20, той се пада на шосе едно. Дори и опътвания му дадох. Сетне не хванах телефона и започнах да набирам. Звезда, звезда, звезда. Средата ми се обади някъде около 3 часа след обед. Намерил съм ти човек. Обаче ще шариш. Колко? Билет за хокия до вечера и 50 кинта. Там ще се видите. Готово. Остави билета до поискването на гишето в плик с моето име. За останалото аз ще се погрижа. На теб лично какво ти дължа? Стотарка много ли ти се вижда? Звучи ми точно. Имам да ти връщам от онези пари. Ще ти ги дам, когато се видим. А човекът име има ли си? Естествено, но ти му вика и бил. Той нервак ли си пада? Не бих казал, поне не и преди да спомена Франк Марик. Хайде, чао за сега. Звезда, звезда, звезда. Кендалпин боулингът е стара традиция в Нова Англия. Топките са по-малки и по-леки, а фигурите доста по-тънки около 8 см по средата, около 4 см на върха и в основата. Да ги пометеш качествено е по-скоро въпрос на късмет, отколкото на умение. Чувал съм, че никой не е печелил игра с 10 перфектни хвърления. Най-добрият резултат, постиган в мейн, е 231 точки от общо възможни 300. Лично аз никога не съм правил повече от 100. Биг 20 съществува в Скарборо още от 1950 година, когато го построил албанец на име май Антон. Бил най-голямата и най-модерната боулинг инсталация за времето си и май все още си е такава. Седнах на розов пластмасов стол да почакам. Беше 4.30 часа, петък след обед. Всички коридори бяха заети. По възраст играчите варираха между хлапета и дартаци. Ехтеше смях. Миришеше на бира и пържено. Подървените алеи топките бумтяха с типичния си звук. Близо до мен играеха двама старчоци въздържани бяха, мятаха съсредоточено, почти не говореха. Едва ли си размениха повече от десетина думи. И двамата имаха по 200 точки и изглеждаха много навити за последните хвърляния. Но така и не успяха да повишат резултата. Разочарованието си изрази само единият и то с едно кратко ПФФФ. Седях мълчаливо, бях единственият без компания сред десетки групички весели мъже и жени. Съзнавах, че вече прехвърлям някои норми в играта с Марик. Мобилният ми телефон звънна малко преди 5 часа. Мъжки глас рече. Задържахме го. Звезда, звезда, звезда. Отвън бяха спрели две патрулни коли с маркировка на полицията от Скарбаро и три немаркирани автомобила по един от полицейските управления на Портланд, на Южен Портланд и Скарбаро. Имаше и шепа дежурни зяпачи. Насъбрали се да погледат Сейр. Марик лежеше по лице на паркинга, ръцете му закопчани с белезници на гърба. Когато приближих, вдигна глава и ме изгледа. Нямаше вид на ядосан. По-скоро изглеждаше разочарован. Зърна Хорурк наблизо. Беше се облегнал на една от колите. Кимнах му и извадих телефона. Ребека Клей се обади незабавно. Каза, че е в съда. Съдията тък му щял е да издаде заповед за временната и протекция във връзка с турмоза от страна на Мерик. Обясних, че отивам в полицейското управление на Скарбаро и ще бъда там, в случай, че има нужда от мен, след като свърши в съда. Някакви проблеми запита Орурк. Той поклати глава. Той сам ни се набута в ръцете. Дори устата не си отвори да запита какво става и защо. Докато разговаряхме, полицайите вдигнаха Мерик на крак и го отведоха в една от немаркираните кули. Тя потегли, зърнах го вътре, седеше с изправена глава и гледаше право пред себе си. Изглежда стар, отбеляза Орурк. И в него има нещо особено. Не е човек, с когото бих имал особено желание да се сблъскам. И съжалявам, че ти го казвам, ама ти току-що точно това направи. Струва ми се, че не съм имал особен избор. Поклатих глава аз. Е, добре де. Сега поне имаме възможността да го задържим известно време в ареста и да видим какво можем да научим от него. Продължителността на ареста при Мерик зависеше от евентуално отправените срещу него обвинения. Ако изобщо те са формулирани както се полага по закона и бъдат уважени, разбира се. Например, Дебнене, което като юридически термин означава поведение, с което причинявате раздразнение от дадено лице или член от семейството му, оплаха страх от физическо нараняване. То попада в категорията на престъпление от типа Г. Тероризирането е тип в тормозът, тип Д. Евентуално бе възможно да се прибави непозволено влизане в чужда собственост и престъпно нанасене на щети. Така или иначе всичко, взето на куп, пак едва ли бе достатъчно да гарантира задържането му по-дълго от следващия вторник? И то при положение, че не се появят адвокатите. Защото те незабавно биха възразили. Тип да и разрешават задържането на заподозрян само 48 часа без по-сериозни обвинения, като изключим уикенда и официалните празници. Смяташ ли, че твоята клиентка ще се захване сериозно с тази работа? Ти какво предлагаш? Да го направи ли? Този човек е опасен. Изглежда ми тъпо да го пандизим само за 60 на дни. И то би станало само в случай, че съдията приеме всички наши аргументи в полза на изпращането му в затвор. Всъщност може и до да обратен ефект да доведе. Само че това. Последното. Все едно аз не съм ти го казвал, нали? Никога не съм те възприемал като човек, който обича хазартното мислене. Тук за хазартно мислене дума не става. За пресметнат риск ти говоря. На каква база пресметнат? На базата на нежеланието на Франк да ходи в затвора и твоите способности да защитиш клиента си. Значи виждаш някакъв компромис. Виждам нещата така. Ние го предупреждаваме, имаме готовност заповед за арест да влезе в сила, по всяко време сет не го пускаме. Този град е малък. Няма къде да се изпари като дим. Ще му закачим професионална опашка, ще следим къде ще ходи и какво ще прави. На мен това не ми прозвуча като най-доброто решение. Ама никак, в същото време обаче излизаше, че ми се дават екстри, 96 часа без мерик да ми дише във врата. При всички случаи бе по-добро от нищо. Хайде първо да чуем какво ще каже в своя полза, предложих аз. Ще ме пуснеш ли да присъствам? Вече съм го уредил. Не беше много трудно. Изглежда още имаш приятели в Скарборо. Ти само внимавай в приказките му. Засечеш ли нещо важно, просто ми дай знак, без той да усети. Смяташ ли, че ще поиска адвокат? Позамислих се върху тази възможност. Решили, че иска, ще трябва към Елдрич да се обърне, и то при положение, че старият адвокат е правоспособен да практикува в Мейн. Имаше и друга вероятност, разбира се, Елдрич да разчита на колега в щата, готов да работи на принципа услуга за услуга. В същото време имах чувството, че подкрепата на Елдрич е условна, т.е. зависи от разни неща а не отдавнашните действия на Мерик може да са го принудили да си преоцени позициите. Първо да ти кажа, че не вярвам да е много разговорлив. О, Рурк, свира мене. Е, може да откара някой и друг ритник. Вярно, ухилих се аз. Само, че ще трябва да те докладвам на вътрешни разследвания. Ами да, разбира се, прие той шегата. Ще седна да поработя върху самия себе си. И все пак това тук е район на Скарборо. Можем да се дистанцираме и само да гледаме те как ще поработят качи се в колата си, погледнаме. Другите също потегляха, първо ченгетата от Скарбъро, сетне тези от Портланд. Хайде де, веднага след теб. Той потегли и кибиците се разкараха, внезапно останах сам. Колите се изтъркаляха край мен, качиха се на шосе едно и запрашиха в обратна посока. Обляният от светлината на големия неонов надпис «Биг 20 паркинг» опустя, а зад мен отвъд цимента, като че зейна мракът на тресавището. Обърнах се и странно потиснат, се взрях в тъмнината. Не можех да се отърся от внезапно появилото се усещане, че от нея иде там, и най-дълбоките му отроби, нещо също се вторачило в мен. Качих се на колата, запалих, напрегнах цялата си воля да се отърва от това черно чувство. Звезда, звезда, звезда! Мерик седеше в малка квадратна стая до бяла маса с завинтени в пода крака. Около нея имаше три стола, той бе фонзи срещу вратата, другите два бяха свободни. Подобно на малка черна дъска, табло за обяви висеше на стената до вратата. Повърхността му покрита с детските беширени драсканици. От другата му страна безстенният телефон, а високо въгъла видеокамерата. В стените бяха монтирани скрити микрофони за запис на разпита. Ръцете на арестувания бяха в белезници, а тяхната верига, прокарана през монтиран на масата метален пръстен. Някой му донесе кутийка без алкохолно взета от автомата край стаята на лабораторните техници, само че тя си стоеше така, недокосната. Помещението нямаше отражаемо огледало, обаче разпита можехме да следим на компютърен монитор в съседна стая. Не бяхме само двамата с Орурк. Тукашното пространство бе достатъчно да се настанят максимално четирима, но в момента имаше поне три пъти повече хора и всички бяха заковали очи в екрана. Един от тях бе детектив-сержант Уолас Макартер. Отдавна се познавахме с него. Чрез Рейчел го бях запознал със съпругата му Мери. И в известен смисъл на думата по та бях отговорен за смъртта й. Обаче Олас никога не бе гледал на нещата по този начин, което му правеше чест, особено като се имат предвид някои допълнителни подробности. Не всеки ден жива легенда ни гостува, обади се той. Дори федералните са си направили труда. И махна с палец към вратата, където бе изпружил врат Пендър, новият завеждащ местното бюро на ФБР. Говореше с мъж когато не познавах, но вероятно бе негов колега. Веднъж в Портланд някой ме бе запознал с новия феберейски шеф. Мисля, че на благотворително полицейско мероприятие беше. Стори ми се свестен, доколкото това може да въжи за федералните. Пендър срещна погледа ми, кимна, кимнах му и аз. Поне не се бе опитал да ме изхвърли, за което трябваше да съм му благодарен. Макартер поклати глава в подобие на възхищение и отново отвори уста. Този мерик е от старата школа. Такива вече не се раждат. Орурк се усмихна укорно. Боже, докъде ли ще го докараме, щом започнем да съжаляваме подобните на този тип. Не бил лош, а убивал чисто и леко. Няма мъчения, няма извращение. На жени и деца не посяга. Само на мъже, дето някой им е пуснал поръчка, а Мерик държеше главата си равно, не гледаше към камерата, но бях сигурен, че ни усеща. Нямаше начин да не знае, че ще гледаме. В стаята влязоха две ченгета от Скарбаро, детективи. Едър мъжага на име Конло и жена на име Фредериксън. Формално погледнато, те бяха извършили ареста на Бик, 20, щом започнаха разпита. Противно на очакванията, Марик вдигна глава и започна да отговаря на въпросите спокойно и вежливо. Видимо изпитваше нуждата да оправдае действията си и да се защити по най-добрия начин. И сигурно бе прав. Дъщеря си беше загубил, имаше право да запита къде може да е тя. Конлоу. Какви са интересите ти спрямо Ребека Клей? Марик. Никакви, освен бащай. К. А какво общо имаш с бащай? М. Той е лекувал моето момиченце. Сега него го няма. Тръгнал съм да установя къде е то. К. И смяташ, че можеш да го постигнеш, като я плашиш. А. Едър мъж като бик, върви след беззащитна жена. Дебне я. Е. Браво бе. М. Никого не съм плашил, нито заплашвал. Не съм я издебвал. Исках само да й задам някои въпроси. К. И за това се опитваш да нахлуеш в дума и прозореца и трошиш. М. Не съм правил опит да нахлувам в думай. й. Счупването на прозореца бе случайно. Ще си платя за щетите. К. Кой ти дава акъл за тези неща? А. М. Никой. Няма нужда някой си да ми казва, че случилото се просто не е справедливо. К. Кое не е справедливо? М това, че дъщеря ми може да изчезне безследно и никой пет пари да не дава. Фредериксън. Може би дъщеря ти е избягала. Знаем, че е имала сериозни проблеми. Ма, аз си казах, че ще дойда да я потърся и да направя нужното. Не би следвало да бяга, не е имало защо. К. Ти си бил в затвора. Как ще можеш да направиш нужното от затворническата килия? Ма, мълчи. Ф. Откъде взе кола? Ма, от един адвокат. Ф. Кой е адвокатът? М. Името му е Елдрич от Масачузетс е. Ф. Защо ти я е дал? М. Той е добър човек. Смята, че имам право да задавам някои въпроси. Отърваме от неприятности в Вирджиния, сетне ми помогна, когато се върнах тук. К. И ти дава автомобил ей така, защото има голямо и добро сърцели. Какви са тези щедри хора? Б. Рицари някакви свети? А. М. Може би трябва него да го запитате. К. Ще го запитаме. Няма и грижа, ама хич. Да, с адвоката наистина ще трябва да поговорим. Обади се тихо Орурк. От него нищо няма да научите. От всяко хас. Значи вече си ходил при него. Ами да. И той е от старата школа. Колко стара е тази школа? От времето, когато учебното школо са го правили от плети и глина. И какво ти каза? Почти същото, което има Рик. А ти му повярва, че е свестен човек, дето отпуска коли за благородни цели ли? Ами не. Обаче каза още, че Мерик му е клиент и че няма закон срещу това да дадеш на клиент автомобил за временно ползване. Не споделих с Орурк факта, че Елдрич има друг клиент, който, изглежда, плаща разноските на Мерик. Реших, че може и сам да го констатира. Междувременно се обадиха от лабораторията. Проверката в колата на Мерик показвала, че возилото е чисто. Нямало оръжие, уличаващи документи, просто нищо. Фредериксън се измъкна от разпитната, за да се консултира с Орурк и федералното ченге Пендер. Мъжът, който разговаряше с Пендър, слушаше разговора им, без да се намесва. По едно време очите му пробягаха по мен, задържаха се за секунда, върнаха се на Фредериксън. Не ми хареса онова, което премина между нас двамата за тази кратка частица време. Орурк дойде при мен, запита имам ли въпрос към Мрик, важен от моя гледна точка. Предложих им да го питат сами ли работи. Или има и помощници? О, Рурк, изглежда се озадачи, позамисли се, Сет не каза, че ще предаде на Фредериксън. Ф. Госпожа Клей е извадила съдебна заповед във връзка с вас. Разбирате ли какво означава това? М. Разбирам. Значи, че от сега нататък нямам право да се приближавам до нея. Иначе ще ми откарате задника обратно в затвора. Ф. Точно така. Ще съблюдавате ли смисъла на заповедта? Ако нямате подобно намерение, още сега е възможно да си спестим известно време, нали? М. Ще я съблюдавам. Ф. Може би ще вземете решение и щата да напуснете. Ние бихме одобрили едно такова ваше намерение. М. Нищо подобно не мога да ви обещая. Аз съм свободен човек. Излежал съм си при седите. Имам право да ходя, където си пожелая. К. Това какво значи? Да се въртиш и около разни къщи във Фолмат. А. М. Аз и носа си не съм показвал във Фолмат. Иначе чух, че там било много год. И аз обичам да се радвам на водата. К. Обаче едни хора видели кола като твоята там по някое време с нощи. М. Че много коли приличат на моята. Червеното отдавна е популярен цвят. К. А кой ти е казал, че колата е била червена? М. Мъ? Мълчи. К. Ти май не ме чуваш. Откъде знаеш, че онази кола е била червена? М. Ами че моята е червена. Казвате като моята, значи каква друга да бъде, ако е била синя или зелена, значи не ще да е била като моята. За да е била като моята, както казвате, значи трябва да е била червена. Ф. Да сте си давали колата някому за известно време, господин Мерик. М. Не, не съм. Ф. Но ако се окаже, че е била вашата кола, сам знаете, че можем да го докажем. Свидетели ще докараме, отпечатъци от гумите ще вземем. Тогава, значи, вие сте били на волана, нали така? М. Предполагам, че да, но след като наистина не съм бил там, значи това е спорно. Ф. Спорно казвате, а. М. Ами да. Нали знаете какво означава спорно, госпожо полицай? Едва ли има нужда да ви го обяснявам? Ф. Кои са другите с вас? М. Объркан. Кои други? Други мъже ли имате предвид? За какво по дяволите говорите? Ф. Просто знаем, че не сте сам тук. Кого водехте със себе си? Кой ви помага? Вие това нещо сам не го правите. М. Аз винаги сам работя. К. И каква е тая работа, дето все сами работиш? М. Усмихнат. Проблеми решавам. Нестандартно мислене прилагам. К. Значи не мисля, че се опитваш да ни сътрудничиш, както би трябвало да бъде. М. Ама нали отговарям на въпросите ви? Ф. Може би ще отговаряте по-добре след две прекарани в ареста нощи. М нямате право да постъпвате по този начин. К, значи ме учиш какво имам право и какво не. А, слушай, тарикат, ти може някога си за голяма работа да си си имал, ама това тук пред нас днес не върви. М, просто нямате причина да ме задържате. Аз заявих, че ще съблюдавам съдебната заповед. Ф, на мнение сме, че се нуждаете от известно време да размислите върху действията си. Хеме да медитирате върху прегрешенията си. М. Не зная за вас но аз повече няма да говоря. Настоявам да ми извикате адвокат. И това бе краят на разпита. На Мерик му дадоха достъп до телефон, веднага се обади на Елдрич. Оказа се, че адвокатът е полагал изпити в Мейн, както и съответните им еквиваленти в Нюхампшир и Вармонт. Препоръча на Мерик на повече въпроси да не отговаря. Сет не бяха направени съответните постъпки, той да бъде прехвърлен в окръжния затвор на Къмбърланд, защото Скарбаро вече не разполагаше с затворнически килии. Адвокатът няма да успее да го освободи преди понеделник сутрин и това е най-ранното възможно време, рече Орурк. Никой съдия не обича някой си да го вика на работа през уикенда. Замислих се, намерих дори и обвинение да му бъде връчено. Пак бе напълно вероятно Елдрич да го освободи под парична гаранция, още повече ако това отговаря на интересите на другия му клиент. Такова развитие би задоволило и Орурк. Ребека Клей бе единственото лице, чието интереси биха пострадали в резултат на евентуалното освобождаване на Мерик. Уредил съм едни хора да охраняват госпожица Клей, рекох на Орурк. На нея и си иска да ги разкара, но си мислят, че ще има нужда да си промени решението, особено след като установим каква ще бъде реакцията на Мерик. Кого си хванал за тази работа? Тутък си запита Орурк. Помръднах неспокойно на стола. Братята Фулси и Джаки Гарнър. Орурк избухна в смях, и това предизвика изненадани физиономии в околните ченгета. Ама, брат ми, това работа не ти върши. Все едно два слона под прикритие, че и начало с циркаджията. Виж, предпочитах да стане точно така, по-добре да ги забележи. Целта на упражнението бе да го държа на разстояние. Хей, вярно, че те и мен биха държали на разстояние. Вероятно всичко живо се изплашили. Страхотни приятели си подбираш, няма какво да се каже. Забавни. Аха, Рекох си на ум, ти още нищо не знаеш за моите приятели. Почакай да видиш, като се появят реално забавните сред тях. 14. По времето, когато от Скарбаро успях да стигна до окръжния център Къмбърланд, улиците бяха задръстени с какви ли не автобуси, жълтите училищни, питър пановите, изобщо всичко, що се търкаля на четири колела и може да побере повече от шестима души. Всичко живо бе тук, мач на пайрац имаше. Напоследък треньорът Кевин Дайнин бе повел момчетата си към върха на Атлантическата дивизия на Националната хокейна лига и надеждите бяха с тях. В началото на седмицата сразиха най-големите си съперници Хартфорд Улфпак със 7-4. Сега идеше ред на Спрингфилд Фалкънс и поне 5000 фенове се бяха изтресли тук за матча. На леда в залата комик в птичи костюм вече забавляваше публиката с разни тъпи смешки. Всъщност да бъда поточен размиваше част от запалянковците. Иначе имаше разни други хора, дето нямаха желание да се посмеят. И това пък, ако не е най-тъпият спорт, презрително отсече чернокожият Луис. Носеше си в кашмирен лоден върху черен костюм, набутал ръце дълбоко в джобовете на връхната дреха, забол брада в навитие, около врата дълъг червен шал. Имаше вид на човек, току-що принуден да слезе от влак някъде в дивата сибирска пустош. Беше си обръснал мефистофелската брадичка, но не е и главата, иначе косата му бе съвсем къса, сивите косми почти не личаха. Пристигнаха с Енджел по-рано през деня, затова и бях купил два билета повече, в случай, че им се идва на мача. Ейнджел обаче хванал на стинка в напа и предпочел да остане в моята къща да си ближе раните и да се самосъжалява. И ето ти го Луис сам, крив и мърморещ, мой компаньон за вечерта. През последната година нещата между нас двамата се бяха поизменили. Всъщност, винаги съм бил по-близък с Енджел. За неговото минало знаех много повече и през не особено продължителната си кариера на Ченгемо бях помагал, че дори и защитавал. Тогава усещах нещо дълбоко положително в него и бях реагирал спонтанно. Днес ми беше трудно да обясня точно какво е било то, но сигурно е имало нещо общо с вродената почтеност и състраданието спрямо низвергнатите. От друга страна пък, бе доволно трудно да се взреш в криминалното му минало и да отсееш нещата, кое какво и къде е, и в партньора му бях доловил някои качества. Но там случаят бе доста по-различен. Луис бе убивал много преди аз за пръв път да дръпна спусъка в миг на гневен изблик. В началото и при него то е било израз на справедлив, макар и яростен вътрешен бунт, в последствие обаче бързо бе осъзнал, че има истинска дарба да убива, а се бяха появили и поредица хора, Предложили добри пари да наемат талантите му за свои нужди и поръчки. Мислех си, че тогава не е бил много по-различен от Франк Мерик, но с течение на времето моралният му компас се бе коренно променил. И то в посока, доста далечна от тази на Мерик. И все пак си знаех, че Луис не е много далеч от мен самия. Притежаваше едно мое качество, което отдавна нямах охота да призная дори и пред себе си. Импулсът да посегна и да ударя стравта към насилието. Всъщност, именно присъствието на Луис в живота ми бе станало причина да си дам отлична сметка за тях и благодарение на това да овладея приемите на самоконтрола. На свой ред му бях помогнал да намери отдушник за гнева, начини да го контролира по достоен за себе си път, дори да го насочва към подобряване на околния свят. През последната година заедно бяхме станали свидетели на неща, които ни промениха, потвърждавайки съмненията ни за природата на изпълнение с празнини грешен наш свят. Макар и рядко да бяхме споделяли тези си чувства, все пак намирахме обща почва, колкото и кухо да е кантяла тя понякога под стъпките ни. Метафори използвам, разбира се. И знаеш ли защо в тази игра няма чернокожи? Продължи Луис. Първо, защото е бавна. Второ, защото е тъпа. И трето, защото е настудено. Само ги виж уния долу. Измъкна ръце от джобовете, кимна към леда, разлисти страниците на официалната програма а повечето дори и американци не са, ами канаци. Канаци за Бога! Ние нямаме ли си тук достатъчно бели повлекановци, тъй от Канада да ги внасяме, кажи ми само. Ние в САЩ обичаме да помагаме на канадците, обясних му аз. Така им даваме възможността да си спечелят реални долари, за да ги изпращат у дома на семействата, както гастарбайтерите от третия свят. Презрително изпувка той и с омързение изгледа на колцината играчи извън терена е он е смешник, в птичите дрехи е по-атлетичен от тях. Седяхме в блок е от дясно на центъра и над кръглата заледена арена. И следа нямаше от човека, когато чаках. Обещание от посредника бил, макар че сигурно бях нетърпелив. Според казаното от средата, той бе от предпазливите хора, още повече, че ставаше дума за типове от рода на Марик. Вероятно бе достатъчно съобразителен да се е спотаил някъде и сега да ни наблюдава оттам. Е, ще му стане по-спокойно, когато научи за окошарването на Франк, поне за два дни и нещо. Така си бяхме купили малко време, за което бях благодарен, макар че в замяна се налагаше да защитавам хокея и да обяснявам фините му нюанси на човек, който признаваше само баскетбола и атлетичните пистови дисциплини. Хайде, хайде! Рекох добродушно. Не си честен, почакай само да започнат играта. Тогава ще видиш дали са толкова бавни. Я да се шибат, изруга Луис. Бързина ли? Това е, например, Карл Луис. Джеси Оуенс беше бърз. Дори и Бен Джонсън беше светкавица. Нищо, че гълташе допинг. А тия долу са като снежни човеци, на тенекияни кути и кисложени. В същия миг прозвуча силен глас по високоговорителите. Обяви, че на спортното игрище е забранена употребата на обиден език и на цензурни думи. Ама какво искат тия, бе? Искрено се възмути Луис. На мач да не мога да псувам ли? И е да си го начукат отзад. То е само така, за пред хората успокоително се обадих аз. Так му когато съседът, мъж с две дечица, укорно изгледа приятеля ми, понечи да се обади, сетне отново измери едрата фигура на Луис и предпочете да си затрае, нахлузвайки шапките надолу върху детските ушички. Прозвуча «Уи Уил rock you на Куин» и «Реди to go» на Република». Къв ви са тия музикални изгъзици, бе? Отново се възмути Луис. Виж, човече, това е бяла музика примирително обясних аз. Зная, че за тебе е кофти, обаче какво да правя сега? Такава чернокожите не танцуват, ама пък те и на хокейни мачове не ходят, нали? Луис ме изгледа със съжаление, а в същия миг екипите излязоха на леда. Хайде отново засвири бяла музика, Луис се намръщи още повече. Както обикновено, през първата третина раздаваха сувенири, тенис-фланелки с отборните емблеми, по някоя и друга шапка, безплатни бургери, Талони с намаление за пазарния център. Мамка му и нещастници. Отново се оплака Луис. Ясно е, че тия идиоти трябва да раздават нещо, за да задържат публиката, иначе кой ще остане на тая дивотия. В края на третината, Пайратс поведоха с две. Нула. Реализатори бяха Зинан Конопка и Джоф Питърс. Все още нямаше и следа от човека на средата. Сигурно е заспал някъде. Ухили се Луис. На това зрелище и аз бих задрямал. В момента, когато отборите излизаха на терена за втората третина, към нас се приближи дребен човечец с грубовато лице и яке слогото на пайрец, влизайки по нашия ред от към дясно. Имаше козия брадичка и очила с сребристи метални рамки. На главата бе нахлузил черна шапка също на пайрец, ръцете бе заврял дълбоко в джобовете. Не беше много по-различен от стотици други посетители по околните скамейки. Паркър, нали? Запитаме той. Точно така. А вие сте бил. Той кимна, но не извади ръцете от джобовете на якито. От кога ни следите? Запитах глас. От преди първата третина, отвърна човечицът. Много сте предпазлив, неутрално рекох аз. От предпазливост глава не боли, рече той. Франк Марик е в ареста. Обадих се отново. Ами добре, само че аз откъде да го зная, нали? За какво го прибраха? За тормоз. Да задържат Франк Марик за тормоз, бил изпрахтя недоверчиво. «Аре, стига бе! Защо не и е за пресичане на червено? Може би разрешителното за кучето не е носил, а? Трябваше да организираме задържането му поне за малко!» Казах. «Такива неща като защо тук не играят?» Бил хвърли бърз поглед към Луис. «Не искам никого да обиждам, но един чернокож господин на хокиен матч бая внимание привлича». Бавно рече той. «Ние сме в Мейн», отвърнах. «Тук чернокожият ще изпъква където и да се намира». «Това е вярно! и все пак можехте малко да туширате нещата. Да ви изглежда като човек, дето ще се навие пиратска шапка да носи и пластмасово таганче да размахва. Пошегувах се аз с името на любимия отбор. Бил отново хвърли бърз поглед към Луис от мести очи. Вярно, че не. По-скоро с истинския таган в ръката си го представям. Набито око имаше този Бил. Намести се до мен и доста време мълча. Три минути и малко преди края на втората третина Шейн Хайнс намери пролука, и заби шайбата във вратата на фалконите. Минута и половина след това Джордан Смит вдигна резултата на 4-0. Това май предрешаваше играта. Бил се изправи. Хайде да ударим по бира, предложи той. Четири поредни победи, общо 9 от 10 мача. Най-добрият старт след онзи от сезона 1994-1995. А. Аз пък тогава мачовете трябваше в пандиза по телевизията да ги гледам. И това го смяташ за наказание, така ли? Обади се неочаквано Луис. Бил го измери продължително, но премълча. Той по хокея много не си пада, примирително обясних аз. Така изглежда. Поклати глава Бил. Излязохме от залата, взехме си три малки бири в пластмасови чашки. Доста хора се точеха навън, ситуацията на терена наистина вече изглеждаше безинтересна. Между другото, благодаря за билета, обади се Бил. Напоследък не винаги успявам да си намеря сухо за хокея. Няма защо, отвърнах. Той замълча, красноречиво загледан в издотината на сакото ми, където държах портфейла. Извадих го, дадох му 50-те долара. Той грижливо свипе те банкноти, прибра ги в левия джоб на джинсите. Тък му си отварях устата да го поразпитам за Марик, когато откъм залата долетя здрав рев. Нямаше начин човек да сбърка, ясно се чуваше името на фалконите. Бяха вкарали гол. Мамка му изруга бил. Ние ги урочасахме, не биваше да излизаме. Трябва да се върнем. Върнахме се. Докато чакахме началото на последната третина, било отвори дума за престоя си в Мейнския Супермакс. Тази система затвори бе разработена в САЩ специално за да приема от други наказателни институции най-буйните затворници, рисковите потенциални бегалци и онези, които представляват заплаха за околните. Всъщност, най-често там местят непокорните и контрабандистите от другаде, за назидание или наказание. Мейнския го откриха през 1992 година в Уорън. Наред с другите си килии разполага с стотина единочки, всички с стопроцентово максимално строк режим. След закриването на стария мейнски затвор на име Томастън Супермакс бе постепенно разширяван, добавяха му нови сгради, подобно на крепостни стени около главната цитадела в центъра. И сега има килии за общо 1100 затворници а повечето от затворниците от Томастън бяха постепенно прехвърлени в Супермакс и Бил беше от тях. По едно и също време лежахме в Макса, Мерик и аз, каза Бил. Аз бях за 20 тачка за кражба. Е, за кражби по-точно. Да не повярва човек, а 20 години за някаква си свивка. Шибаните убийци лежат по-малко. У мен ченгетата че намериха само отвертка и малко жица. Казах им, че с тях си поправям радиото в колата. А те ме изкараха буен, Рисков беглец и хайде в макса. Сетне нещата загробяха. Взехте и скрейзих, шибнах едно Ченге. То с мен постоянно се ебаваше. Ама си платих, нали? Стоях си до края. Шибани Ченгета. Мразя ги. Затворниците обичайно наричат надзирателите Ченгета. В края на краищата нали са част от същата закононалагаща система, както полицията, прокурорите и съдиите. На бас се ловя, че не си виждал макса отвътре, нали, подхвърли бил, вече бяхме на ти. Не съм, признах аз. В тези затвори не допускат никого извън самите затворници и охранителния персонал. Иначе бях чувал предостатъчно, за да съм сигурен, че е по-добре там изобщо човек и носа да не си подава. Много е кофти, брат ми рече бил с такъв тон, дето говори повече от фактите. Не беше от бившите пандищии, дето разказват сърце раздирателни истории за лош късмет, мръсни прокурори и прочие. И не се опитваше да лъже по-скоро, изглежда, бе закопнял някой да го послуша по темата. Смърди, брат ми, смърди, и буквално, и иначе. Урина, кръв, драйфано. По пода гадости по стените, също. Зима изпод вратите сняг навява. Вентилаторните шахти бръмчат и скърцат, луд ставаш. Направо изкрейзваш, спиране, няма, ушите и главата ти в тъпан се превръщат. Опитвах туалетна хартия в ушите, ама не става, чувствах, че постепенно откачам заключен си 23 часа в денонощието. Пет пъти в седмицата имаш по един час в кучешката колипка. Така му викахме на двора за разходка. Еба ти двора. Коридорче, метър и 80 широко, 9 метра дълго. Аз ли не зная, сума ти години съм го мерил. Светлините не се гасят, денонощно ти блести в очите, 7 дни в седмицата. Радио, телевизия, такива неща няма, само бяла светлина и шум. И четка за зъби не ти се полага. Дават ти едно пластмасово стъргало вместо четка, ама той половин парче работа не върши. Бил отвори уста. Посочи дубките сред пожълтелите си зъби с пръст. Ей гина, пет зъба ми липсват, рече той. Просто си изкапаха. И като става дума за това, да ви кажа направо, системата Супермакс е форма, по-точно инструмент за психологическо мъчение. Знаеш за какво си там, но не и какво да направиш, за да се измъкнеш. И това съвсем не е най-лошото. Той идва, когато се щавкаш здраво с ченгетата и тогава те ти прилагат стола. И за стола знаех. Така викат на едно съоръжение за укротяване. Използва се срещу достатъчно успели да ядосат надзирателите затворници. Тогава четирима или петима ти се дотрисат в килията, облечени в пълна броня, от онази, дето я използват по време на безредици, чии с електропалки, за да извършат извеждането. Затворникът получава нужната порция, бойсток, натиснате на леглото или пода за копчан с белезници, прикачени към пранги за краката. Свалят му дрехите и го помъкват към специална стая за наблюдение. Той крещи и реве, обаче полза няма. Слагат го върху стола, завързват го с ремъци, затягат хватката. Там ще стои гол часове наред, на студено. Колкото и да е странно, затворническите власти упорито твърдят, че столът не бил наказателно средство, а просто начин за контролиране на затворници, които представляват заплаха за околните или застрашават собствения си живот. Портландският вестник Феникс се бездобил здобил някак с видеозапис на едно такова извеждане. Ирония на съдбата някаква си, защото самите власти са наредили тези операции да бъдат записвани с камера, като доказателство, че никой не измъчва поверените им затворници. Според хора, видели с очите си мерките, трудно бе човек да си представи друго. Освен това, че извеждането и столът са изцяло санкционирано от щатски органи насилие, граничещо мъчение. И на мен ми го приложиха веднъж, продължаваше бил, след като треснах онова ченге в сурата. Повече не ми се е случвало. Просто сетне не си налягах парцалите. А на Мерик му се случи няколко пъти, само че просто не успяваха да го пречупят. И все за едно и също нещо. Не те разбрах. Какво имаш предвид? Мерик го наказваха все заради едно хлапе на име Келок. Анди Келок му викахме. Той беше нечитав, но грешката не бе негова. Всеки го знаеше. Като дете са го е бавали и никога след това не се е оправил. Все за разни птици говореше. Всъщност за хора като птици. Тутък си прекъснах бил. Чакай малко, искаш да кажеш, че този килок е бил сексуално малтретиран ли? Ами да. Доколкото разбрах в края на краищата, хората, които са го изнасилвали, са носили птичи маски или нещо подобно. Помня го от Томастън. И други го знаят от там. Всички бяхме там в началото. Само, че никой не грееше какво точно и как се е случило. Една приказка вървеше, че бил насилван от хора като птици. И то многократно. А преди тях, изглежда, е имало и други. Положението му след това е било плачевно. От километри се виждаше. Тъпкали са го с медикаменти. Направо беше психиран, като магиосън значи. Единственият, който успяваше да се доближи до него по-човешки, бе Мерик и това поне за мен беше истинска изненада. Защото този човек за социален работник не може да мине, а в категорията на добряците изобщо не се вписва и дума да няма. Корав беше брутален. Обаче с това хлапе се получи съвсем друго. Опитваше се да го защитава. И не говоря за някаква си педерастка история. Първият, дето се опита да подхвърли нещо в тази връзка, беше и последният. Мерик главата му направо щеше да откачи като я хвана през решетките, едвам го отърваха ченгетата. Дойдоха в пълна сила, пуснаха му ток и така спасиха онзи. Сетне Келок замина за Макса, защото все псуваше уния гадняри, а Мерик сам си организира и него да го прехвърлят. Значи Мерик нарочно се озова там. Ами да, така са ми казвали и други, ама аз и сам съм виждал много неща. Преди да прехвърлят Келок, Мерик си гледаше работата, държеше си главата ниско. Е, разбира се, като изключим случаите, когато някой се закачаше с хлапето или пък бе в достатъчно, че да си го мери с Мерик. След като Келок замина обаче, Мерик лудна. Постоянно ги вършеше едни такива, колкото да вбесява ченгетата и накрая те нямаха друг изход, освен и него да изпратят в Макса. При това там той нямаше някакви особени възможности да направи нещо повече за хлапето. Обаче не се отказа. Говореше с персонала, опитваше да ги навие, да извикат психиатър, да лекуват келок. Един-два пъти дори успя да поговори с момчето преди поредното му изпращане на стола. Така се получи, че и самите надзиратели са го извеждали от килията да увещава келок, защото той само не го слушаше, макар и не винаги. Казвам ти, че това момче все на стола стоеше. Може и още да е на същото дередже, като си помисля как стояха нещата. Значи Келок е още в затвора. Ако питаш мен, Никога няма да излезе. Не е жив. Струваше ми се, че това хлапе постоянно искаше да умре. И наистина е чудо, че все още е жив. Ами, Мерик, ти с него разговарял ли си? Разказвал ли ти е нещо лично за себе си? Не, той беше единак. Време имаше единствено за келог. Е, случи се веднъж дваш да разменим по дума. Било когато са ни водили в лечебницата или случайно при разминаване в кучешката кулипка но за всичките онези години общо не е било повече, отколкото ние с теб тази вечер. Обаче, за дъщеря му знаех. И винаги съм си казвал, че именно за това съжаляваше Келок и се мъчеше да му помогне. Последната третина започна. Вниманието на Бил Тутък си се прехвърли на леда. Чакай малко, не разбирам, подхвърлих нарочно. Какво общо има дъщерята на Мерик с това хлапе Келок? Бил неохотно извърна глава от терена, за да ми каже няколко неща, но то бе за последно тази вечер. Ами виж, дъщеря му изчезнала безследно, докато той е бил в пандиза, рече той. Почти нищо си нямаше от нея. Няколко снимки, една-две рисунки, изпратени му от майка и в затвора, преди детето да изчезне. Именно тези рисунки го привлякоха към Келок. Келок също рисуваше. И на неговите рисунки, и на тези на момичето имаше мъже с птичи глави.